Значи детето все пак е там. Копеле мръсно. Загубил си своята дъщеря и сега смяташ, че можеш да заплашваш моята. Ще се прибера сама. Не се притеснявай, отсече твърдо тя. Гледай да не се бавиш много. Тес чу как телефона прещърсква и връзката прекъсва. Известно време продължи да стиска. Мобифона си да преповтаря проведения разговор и да се опитва да проумее какво точно става. Налагаше и се да вземе важно решение. Да каже ли на Райли? Знаеше отлично отговора на този въпрос. Разбира се, че трябва да му каже. Всеки, който е гледал телевизионни сериали, знае, че независимо от онова, което казват похитителите, човек трябва веднага да съобщи на полицията. Но онова си беше на кино, а това тук е в реалния живот. Тук става въпрос за нейното семейство, което се намираше в ръцете на човек с напълно разбита психика. Колкото и да й се искаше да съобщи на Райли, нямаше никакво намерение да поражда ситуация, свързана с освобождаване на заложници. Не и на фона на състоянието, в което се намираше Уилям Ванс. Улавяйки се за първата попаднала исламка, тя се опита да си самовнуши, че той няма да им стори нищо. Нали и Панея не беше причинил нищо? Дори се извини за онова, което и беше сторил. Но сега тя вече го беше ядосала, като му беше откраднала документите. Онези, които бяха ключови за така наречената му мисия. Документи, заради които, както Райли правилно беше изтъкнал, бяха загинали много хора. Не можеше да си позволи този риск. В момента на прицел беше семейството й. Отново хвърли поглед на фотографа. Той беше приключил. Все още хванала здраво мобилния телефон до ухото си, тя се насочи към него, като изрече по посока на изключения апарат. Да! Той току-що приключи с заснемането им. После кимна на фотографа, като се опита да изобрази усмивка на устните си. Разбира се, веднага ще ги донеса. А ти се займи с апаратурата. После затвори капачето на телефона и се обърна към фотографа. Сигурен ли сте, че снимките са станали добри? Надявам се. Изуми се от въпроса и той. Нали за това ми плащат? Тя започна да навива документите, докато той я наблюдаваше замислено. Трябва веднага да ги отнеса в лабораторията, обясни Тес. Надяваше се, че звучи достатъчно убедително. После сведе поглед към фотоапарата и добави. Райли държи снимките да бъдат проявени веднага. Ще можете ли да го направите заради него? Разбира се, никакъв проблем, като се има предвид, че апаратът е дигитален. Отговори фотографът с още по-голямо изумление. Тес се смръщи на очевидната си грешка, а после се насочи към вратата на колата, колкото и бе възможно по-уверено. Едва устояваше на желанието си да побегне. Когато се озова до вратата на шофьора, сведе поглед и видя, че ключовете са там, където ги беше оставил Райли. Настани се зад вулана и завъртя ключа. Огледа отново обстановката, търсейки Райли. Надяваше се да не го види. Да, нито той, нито партньорът му бяха наблизо. Изкара внимателно колата от мястото й и потегли бавно напред, като лавираше между останалите полицейски коли и тези на бюрото. Двама полицаи й помахаха приятелски и тя им се усмихна срамежливо, надявайки се ужасът в гърдите й да не й проличи. Когато най-сетне излезе от заграждението, погледна в огледалото за задно виждане и натисна гъста. Зави в алеята пред къщата, но не успя да прецени височината на бордюра и колата. Подскочи. Тес удари спирачки. Седеше вътре, парализирана от страх, свела поглед към ръцете си. Те трепереха неудържимо, а гърдите й се надигаха и спускаха отчестено. Опита се да се овладее. Налагаше се да запази максимално спокойствие. «Хайде, Тес! Стегни се!» Ако си изиграеше добре картите. Знае ли човек? Може пък и тя и Ванс да получат онова, което искат. Излезе от колата и веднага съжали за решението си,
да не съобщи на Райли. Пак можеше да пристигне тук, докато той. Какво? Вика отряда за бързо реагиране ли? Мъже с автомати, които обграждат къщата и крещят в мегафоните си. Излезте с вдигнати високо ръце. Часове наред, прекарани в трудни преговори за освобождаване на заложници, преди неизбежното и в крайна сметка изключително рисковано нахлуване. Да, въображението и действително се беше развихрило. Опита се да се фокусира върху реалността. Не, може би решението й е било правилно. Пък и вече е прекалено късно за нещо друго. Тя вече беше тук. Насочи се към вратата на къщата, но пак се поколеба. Лесно можеше да си представи какво се е случило. Ван се натиснал звънеца. Поговорил е с Айлин. Няколко приятни думи за Оливър Чайкин. После за Тес и майка й е била напълно обезоръжена, а много вероятно и очарована. Защо не каза веднага на Райли? Тец пъхна ключа в ключалката, отвори вратата и влезе в дневната. Картината, която се изпречи пред очите й, беше сюрреалистична. Уилям Ванс седеше на дивана до майка й. Двамата си говореха приятелски, отпивайки чай. От стаята на Ким се носеше музика. Значи дъщеря й беше горе. Айлин зяпна, когато зърна в какво състояние е дъщеря й. Скочи от мястото си и извика: «Господи, Тес, какво е станало с теб? Добре ли си?» Изправи се и Ванс с искрено загрижена физиономия. Ама че наглост. Точно той да задава подобен въпрос. Впи поглед в неговия, полагайки максимални усилия да потисне гнева си, който вече бе заглушил окончателно страха, бушуващ доскоро у нея. Да, добре съм. Успя да се усмихне тя. Тръбите на улицата пред офиса се бяха пукнали, имаше огромна локва и един камион мина точно през нея, докато си стоях. И... По-добре да не знаете останалото. Айлин хвана ръката й и веднага отсече. Трябва веднага да се преоблечеш, скъпа. Ще настинеш. После се обърна към Ванс и добави. Нали ще ни извиниш за момент, Бил? Те се вторачи в него. Той си стоеше преспокойно, излъчващ единствено топлота и загриженост. Всъщност, опасявам се, че вече е крайно време да тръгвам. Изрече, пронизвайки Тед с поглед. Ако ми дадеш онези документи, няма да ви задържам повече. Убеден съм, че в момента последното, което ви трябва, е гост в къщата. Тес отвърна на пронизителния му поглед. Тишината, която се възцари в стаята, беше оглушителна. Айлин погледна първо към Ванс, а после към дъщеря си, която веднага усети, че майка й усеща неудобството, настанило се между тях. Побърза да превключи и отправи към Ванс блага усмивка. Разбира се. Ей сега! Бръкна в чантата си, извади оттам ръкописите и му ги подаде. Той протегна ръка и за няколко секунди ръцете и на двамата останаха сключени върху тях. Благодаря ти. Още при първа възможност ще започна работа по тях, рече накрая той. Би било прекрасно, насили се да се усмихне пак тя. После Ван се обърна към майка й, пое ръката й и изрече мило. За мен беше истинско удоволствие да се запознаем. Айлин се отпусна и се изчерви. Очите й светнаха от комплимента. Тес усети огромно облегчение заради блаженото неведение на майка й относно истинската самоличност на Ванс. Или поне за сега щеше да си остане така. Обърна се към професора. Изражението му беше неразгадаемо. Той също я изучаваше. Накрая каза: «Крайно време е да тръгвам. Отново благодаря за гостоприемството. О, винаги си добре дошъл». Когато стигна до вратата, той се обърна към Тес. «Аз с теб вероятно ще се видим много скоро». И след тези думи напусна къщата й. 41. Едва когато застана пред голямото огледало в банята, те се видя на какво прилича. Никога през живота си не бе изглеждала толкова мръсна,
мизерна и пребледняла. Въпреки че краката й все още продължаваха да се тресат от напрежение, тя устоя на изкушението да приседне. Ако си позволеше да седне, вероятно нямаше да може да стане, а денят все още не беше приключил. Шон Райли беше на път към тях. Беше се обадил малко, след като Ванс си тръгна. И макар по телефона да прозвуча доста спокойно, тя си знаеше, че е бесен. Щеше да й се наложи да му обяснява. Отново. Само, че този път щеше да бъде значително по-трудно. Щеше да й се наложи да обяснява на Райли, защо не му е вярвала достатъчно, за да му позволи да й помогне. Вторачи се в непознатото лице, в огледалото отсреща. Самоуверената, жизнерадостна блондинка вече я нямаше. На нейно място стоеше развалина, както в физически, така и в психически смисъл. Съмненията постепенно превземаха мислите й. Върна се към събитията от деня, анализирайки всеки свой ход и укорявайки се за пореден път, че е изложила на опасност живота на майка си и на дъщеря си. Това не е игра, Тес. Трябва да престанеш. И то още сега. Докато се събличаше, усети, че очите й се насълзяват. Преди, когато отиде да прегърне Ким веднакт след тръгването на Ванс, успя да ги потисне. Тогава дъщеря й е отблъсна, сбръчквайки нос: уф, мамо. Вониш. Веднага заминава и под душа. Успя да ги потисне и докато разговаряше с Райли по телефона, като правеше всичко възможно нито майка й, нито Ким да чуят разговора. Сега, като си помислеше, не се сещаше кога за последно е плакала, но знаеше, че точно сега вече не може да се овладее. Чувстваше се ужасно. Трепереше както от страх, така и заради онова, което можеше да се случи. Но слава Богу, не се бе случило. Докато стоеше под душа и чакаше водата да отмие мръсотията и вонята от тялото й, тя се постара да вземе някои важни решения. Сред тях бе и заключението, че дължи на майка си и дъщеря си нещо друго. Дължи им безопасност. Хрумна и една идея. Облечена само по халат и с все още капеща коса, тя откри Айлин в кухнята. Мина директно на въпроса. Мислех за плановете ни това лято да отидем на гости при леле Хейзъл. Хейзъл беше сестра на майка й. Живееше в малко ранчо до Прескът, щата Аризона. Беше. Сама, с изключение на няколко десетки специално подбрани животни. И какво по-точно? Смятам, че трябва да отидем там още сега, за Великден. Но защо за Бога? Започна майка й, но не довърши и я погледна строго. Те си има ли нещо, което не ми казваш? Нищо няма, отговори Тес, но точно в този момент се сети за непознатия, който бе дошъл да търси Ванс. За престрелката и за болезнения му вик. Ама! Всички имаме нужда от почивка, прекъсна тя майка си. Виж какво, аз също ще дойда при вас. Трябват ми няколко дена да си изчистя календара от ангажименти и да уредя нещата в службата. Искам обаче вие с Ким да заминете още утре. Утре? И защо не? Ти отдавна искаш да отидеш там. А Ким нищо не я бърка да започне ваканцията си няколко дена по-рано. Веднага ще ви резервирам билети. А и така ще избегнем тъпканицата по Великден. Тес! Извика майка й, вече с напълно сериозен тон. За какво е цялата тази работа? Тес се усмихна притеснено на гнева на майка си. Да, по-късно определено щеше да й се извини. Но сега единственото, което изрече, при това тихо бе. Много е важно, мамо. Айлин се вторачи в нея. Познаваше дъщеря си много добре и винаги разбираше състоянието й. Днес не беше изключение. Какво става? Попита накрая. Да не би да си в опасност. Държа да ми отговориш честно. В опасност ли си? Не съм напълно сигурна. Единственото, което знам, е, че в Аризона няма да има за какво да се тревожите. В такъв случай, защо тогава не тръгнеш с нас още утре? Не мога.
Тонът и изражението на Тес подсказваха, че по-нататъчният спор е безсмислен. Айлин си пое дълбоко дъх и я изгледа. Тес, не мога, мамо. Майка й кимна примирено и попита. Но нали по някое време ще дойдеш? Обещай ми. Добре, обещавам. След 2-3 дена ще бъда при вас. И при тези думи усети как душата й се изпълва с облекчение. Точно в този момент звънецът на вратата извъня. Трябваше да ми кажеш, Тес. Трябваше да ми кажеш. Ръкомахаше като побеснял Райли. Можехме да го хванем, след като излезе от къщата ви. Можехме да му сложим опашка. Въобще има стотици начини, по които можехме да подходим. Поклати отчаяно глава и допълни. Вече щяхме да сме сложили точка на цялата тази история. Намираха се в задния двор на къщата, далече от майка й и Ким. Тя го бе помолила за дискретност, както и да не пристига с извадено оръжие, защото всичко вече било спокойно. Джордан удържеше къщата под око навън и очакваше патрулната кола на местното полицейско управление. А самият Райли бързо се бе убедил, че тя говори истината. Тя беше облечена все така с белия си хавлиен халат. Дългата й коса изглеждаше по-тъмна, защото все още бе мокра. Очудващо, но бе изпълнена с удивително спокойствие. Даваше си сметка, че в преобладаващата си част то се дължи именно на присъствието на агента от ФБР. Два пъти в един и същи ден тя бе заплашена така, както никога досега, и двата пъти той се бе оказал до нея. Тя извърна поглед, за да събере мислите си и да го изчака да се поуспокои. После вдигна очи към него и каза: «Много съжалявам. Аз просто не знаех какво друго да сторя». Може би се паникьосах. Непрекъснато си представях картини, как се появяват полицаите, как започват преговори за спасяване на заложниците, как. Да, и се паникьоса. Напълно нормална реакция. Та онзи тип е заплашвал майка ти и дъщеря ти. И все пак. Не довърши той, въздъхна дълбоко и пак поклати глава. Да, знам. Прав си. Много съжалявам. Той я погледна. Не можеше да понесе мисълта, че е била в опасност, че дъщеря и също се е намирала в опасност. И същевременно си даваше сметка, че нямаше право да я вини. Тя не беше агент от ФБР, не можеше да очаква от нея да разсъждава по същия начин, по който разсъждаваше той, да реагира на подобна екстремална ситуация хладнокръвно и рационално. Не и когато и детето й беше замесено в нея. Не и след всичко, което бе преживяла този ден. Измина доста време преди Райли отново да заговори. Виж сега, сторила си онова, което си мислела, че е най-добро за семейството ти. Никой не може да те вини за това. Ако бях на твое място, сигурно и аз бих постъпил така. Най-важното сега е, че всички сте в безопасност. Това е единственото, което има значение. Лицето й светна. Кимна, макар и с известна вина, спомняйки си как Ванс бе стоял спокойно в тяхната дневна. И все пак, аз му върнах документите. Няма значение. Нали разполагаме с копия? Да се надяваме, че вашият фотограф не е забравил да зареди апарата си. При тези думи Райли не можа да не се усмихне. Мисля, че в това отношение няма нужда да се тревожим. После погледна часовника си и добави: сега ще ти се махам от главата. Сигурен съм, че искаш да си починеш. Ще оставя пред къщата ви една полицейска кола, за да ви държи под око. И не забравяй да заключиш, след като ме изпратиш. Не се тревожи, кимна тя, макар че точно в този момент си даде сметка колко е уязвима. Всъщност, колко всички те са уязвими. Не разполагам с нищо друго, което да му трябва. Добре, щом казваш. Но много държа утре сутрин да дойдеш при нас. Мисля, че ще бъде полезно да прегледаме всеки детайл от разказа ти с целия екип, така да се каже, да подредим приоритетите. Няма проблеми. Нека само да кача мама и Ким на самолета.
Значи до утре. Точно така. Отвърна тя и погледите им се срещнаха. После се изправи, за да го изпрати. Той направи няколко крачки напред, но внезапно спря и се обърна. Знаеш ли, има нещо, което така и не успях да те попитам преди? Да. Защо ги взе? Имам предвид документите. Вероятно си нямала търпение да се махнеш оттам, но въпреки това си успяла да заглушиш тази мисъл достатъчно дълго, за да грабнеш и документите. Тя не беше особено убедена какво е подтикнало да го направи. Всичко й беше като в мъгла. Ами, не знам, отговори не особено убедено. Те просто си лежаха там и... Да, ясно, но все пак. Просто съм изненадан, това е всичко. Човек би си помислил, че единственото, което ти се е въртяло тогава в главата, е било да се махнеш по-скоро. Те си извърна глава. Досещаше се на къде бие той. Ще бъдеш ли в състояние да се отървеш от тази мисли или ще трябва да те заключа заради собствената ти безопасност? Попита той, внезапно придобил сериозно и изпитателно изражение. Колко важно е всичко това за теб, Тес? Ами и тази следа. Усмихна се неуверено тя. В нея наистина има нещо. Имам предвид ръкописа, неговата история. Усещам, че трябва да се заема с него, да разбера за какво всъщност се отнася. Не знам дали знаеш, но... Направи пауза и го погледна. Археологията не е сред най-благодатните професии на този свят. Не всеки археолог получава шанса да намери своя Тутанкамон или своята Троя. 14 години от живота си прекарах в кътчета, забравени от Бога, в царство на комари и какви ли не други насекоми. И през всичкото време се надявах на нещо много повече, отколкото някакви си счупени грънци или парче частично запазена мозайка. Мечтаех си за нещо по-голямо. Това е мечтата на всеки археолог. Исках нещо истинско, нещо, което да влезе в учебниците по история, нещо, което ще мога да заведа Ким да види в Метрополитън. Ще й го покажа и гордо ще изрека. Ето, това го открих аз. Отново направи пауза, наблюдавайки реакцията му. Но като гледам, и за теб този случай не е от най-обикновените. Той размисли върху думите й, след което отвърна. О, не! Всеки ден си имаме разни хаховци, които връхлитат на коне и трошат музеите. Ето това го мразя най-много в моята работа. Рутината. Направо ме убива. После изражението му отново стана сериозно. Тес, мисля, че забравяш нещо важно. Това не е просто някакво си академично предизвикателство. Не става въпрос само за ръкописа и неговото послание. Имаме си работа с разследване на убийства. Да, знам. Какво ще кажеш първо да ги пъхнем зад решетките? А после си разгадавай твоята загадка, колкото си искаш. Заповядай утре при нас, въведи ни във всичко, което ти е известно, а после ни остави да си гледаме работата. Ако се нуждаем от специализирана помощ, ти ще бъдеш първата, към която ще се обърнем. И не знам. Може би, ако искаш някакви ексклузивни права, то ние. О, не! Нещата не стоят точно така. Не довърши. Осъзна, че нищо от онова, което бе казала, не е в състояние да го накара да промени мнението си. Трябва да се отдръпнеш от тази работа, Тес. Моля те! Държа да го направиш. Начинът, по който той го каза, я развълнува. Добре, ще се постарая, кимна тя. Той се вторачи в нея, после се засмя и поклати глава. И двамата бяха наясно, че тя няма абсолютно никакъв избор. Беше налапала въдицата, при това здраво. Като се намести на стола си в безупречно чистата, обзаведена в стъкло и метал, конферентна зала в сградата на Федерал Плаза, Де Анджелис присви очи и започна да изучава внимателно Тес Чайкин. Да, нямаше спор. Дамата бе много интелигентна. Поне това никой не бе в състояние да отрече.
По-тревожен за него обаче бе фактът, че тя като че ли бе също така и особено дръзко. Същество. Интригуваща и същевременно потенциално опасна комбинация от качества. Но ако се насочат правилно, могат да се окажат и твърде полезни. Очевидно тя бе наясно точно кои въпроси да зададе и точно по кои пътища да тръгне. Де Анджелис оглеждаше останалите присъстващи и същевременно слушаше разказа и за похищението, и за последвалото и бягство оттам. Съвсем дискретно масажираше мястото, където куршумът на Ванс го бе отраскал. Раната го болеше и караше крака му да гори, особено при ходене, ала обезболяващите, които вземаше, успяваха да потиснат болката до там, че дори да не дава признаци за накуцване. Разказът ти го накара да се върне към сблъсъка си с Уилям Ванс в мрачната крипта. Усети познатия прилив на гняв. Не можеше да си намери място заради това, че бе оставил Ванс да избяга. Някакъв си хилъв, психически нестабилен професор по история. Голям срам, непростим пропуск. Никога повече нямаше да го позволи. Макар че, ако беше надвил Ванс, вероятно щеше да му се наложи да се справи и с нея, което никак не му допадаше. Нямаше нищо против нея, поне за сега. Не и докато мотивите й не се окажат в противовес с неговата мисия. Ще трябва да се опита да я разбере по-добре. Защо го прави? Какво точно търси? Налагаше се да проучи подробно миналото й и позицията й по някои въпроси от решаващо естество. Докато тя завършваше разказа си, свещеникът забеляза и още едно нещо. Начинът, по който я гледаше Шон Райли. Любопитно. Да, определено любопитно. Но дали чувствата са взаимни? Да, той определено трябваше да я държи под око. Когато тез приключи, Райли стана и прехвърли картината с руините от своя лаптоп върху големия екран, към който беше обърната конферентната маса. «Ето къде те е държал», каза той. «Църквата Възнесение Господне». «Но тя е изгоряла», изуми се тя. «Да, все още събират средства за възстановяването й». «Миризмата, влагата». «Да, всичко си пасва, но...» Озадачението й беше явно. «Значи той е живял в подземието на изгоряла църква». Замълча, като се опитваше да свърже картината пред себе си с спомена си за времето с Ванс и онова, което й беше казал. Накрая се обърна към Райли и добави. Но той мрази църквата. Това не е коя да е църква. Изгоряла е преди 5 години. Разследването за предумишлен палеж не е доказало нищо, макар че енорийският свещеник е загинал по време на пожара. Тя се замисли, опитвайки се да си спомни името на свещеника, за когото бе говорил Бил Ванс. «Да не би да е бил отец Маккей?» «Точно така». Изричайки тези думи, Райли я погледна. Беше повече от очевидно, че двамата бяха достигнали до един и същ извод. Свещеникът, когото Ванс вини за смъртта на съпругата си. Изрече на глас Тес, докато въображението й рисуваше картини, нито една от които особено приятни. «Датите съвпадат», продължи агент Райли. Пожарът е станал 3 седмици, след като Ванс е погребал жена си. После се обърна към шефа си Джансън и добави: «Ще се наложи да възобновим това разследване». Джансън само кимна. После Райли се обърна отново към Тес, която се бе отнесла на някъде. «Какво се сети?» «Не знам точно», изрече бавно тя, сякаш излизаше от гъста мъгла. «Много ми е трудно да мисля за него по толкова противоречив начин. От една страна е чаровен, ерудиран професор, а от друга – пълната си противоположност, човек, който е способен на подобна жестокост». Тук се намеси Ник Джордано. «За нещастие подобна двойственост не е никак необичайна. Типичният образ е тихият, любезен съсед, който държи части от разчленено тяло във фризера си. Подобни типове обикновено са много по-опасни от мачовците, които разбиват баровете всяка нощ.
Налага се да разберем какво точно търси. Намеси се пак Райли. Или поне какво си мисли, че търси. Тес, ти първа прозря връзката между Ванс и тамплиерите, така че, ако бъдеш така любезна да ни припомниш онова, което вече знаеш, може да успеем да разгадаем какъв би бил следващият му ход. Откъде да започна? От самото начало кимна Райли. Но историята е доста дълга. Давай от птичи поглед. Ако нещо ни се стори по-интересно, ще те прекъсваме и ще го разглеждаме в по-големи подробности. Тя сведе глава, подреди мислите си и започна. Разказа на агентите от ФБР за произхода на тамплиерите. За деветимата рицари, появили се внезапно в Йерусалим. За девете им години в уединение, прекарани в храма. За предположенията как са изкопали нещо важно. За последвалия им изключително бърз успешен възход. За победите им в битките и за окончателното им поражение при Акра. После ги въведе в историята за завръщането на тамплиерите в Европа, за тяхната власт и арогантност, и как всичко това се е отразило на краля на Франция и на неговата пионка, папата, както и за окончателното разбиване на ордена. С подкрепата на своя лакей, папа Климент Пето Римско, кралят сформира отряди за преследване на тамплиерите, напада ги, арестува ги и ги обвинява в ерес. Само за няколко години те са избити. Повечето срещат смъртта си по изключително болезнен начин. Чакай малко, как така в ерес? Изуми се Джордано. Аз си мислех, че тези приятели са били просто защитници на кръста, избраници на папата. Не забравяйте, че времената, за които говорим, са били изключително религиозни. Напомним Тес. Хората в онези векове са възприемали дявола като напълно реално същество. Направи пауза и огледа присъстващите на масата. Мълчанието им я подтикнала, продължи. Измислили са фалшиви обвинения. Например, че при приемането си в ордена, т.е. инициацията си, рицарите били длъжни да плюят и дори да уринират върху кръста, както и да отрекат Исус Христос. И това не било единственото, в което ги винели. Някои лъжесвидетели твърдели, че се прекланяли пред демон, наречен Бафомет, и че дори се отдавали на содомия. С една дума, обичайните обвинения в окултна практика, с които църквата излизала всеки път, когато е искала да се отърве от конкуренцията си за религиозната каца с мед. При тези думи тя хвърли поглед към присъстващия монсеньор Де Анджелис. Той я наблюдаваше с любезен интерес, без да казва нищо. През тези последни години от своето съществувание, продължи Тес, арестуваните тамплиери се признали за виновни, но признанията им имат тежест точно толкова, колкото и признанията на всички хора, измъчвани от инквизицията. Заплахата за пъхването на нажежен железен прът в тялото ти е напълно достатъчна, за да те накара да си признаеш каквото и да било. Особено, ако навсякъде около теб тази заплаха е превърната в реалност за всичките ти приятели. Свещеникът свали очилата си, изтри ги в ръкава си, постави ги обратно и кимна тържествено към Тес. Вече бе напълно наясно каква е нейната позиция по този въпрос. Тес постави листите обратно в папката си и продължи. Стотици рицари-тамплиери из цяла Франция са били заловени и подложени на неописуеми мъчения от църквата. Почти всички епископи и абати в страната се включили в преследването им и доста скоро по чудо останалите живи тамплиери си плюли на петите и побягнали. Джордано вдигна ръка и рече. Добре, де, чакай малко. Нали каза, че те почти са успели да постигнат целта си? Имам предвид онова, което кралят и папата си били наумили. Кое по-точно не са успели да постигнат? Така и не открили съкровището на тамплиерите, отговори Тец. После им разказа легендите за златото и скъпоценните камъни, скрити в пещерите и езерата из цяла Европа,
както и за тамплиерските кораби, отплавали от пристанището на Ла Рошел в онази съдбовна нощ в навечерието на петък, 13-ти. И за това ли е всичко? Обади се Джансън, като вдигна копието на закодирания ръкопис. За изгубеното съкровище. Де Анджелис се приведе напред, прочисти гърлото си и погледна началника. Съкровището им така и не е открито. Поне до толкова се знае със сигурност. Том Джансън забарабани с пръст по листите. Следователно този ръкопис би могъл да бъде нещо като карта на съкровищата, която Ванс вече е в състояние да разчете. Така ли? Подобно тълкование въобще не се връзва. Почти извика Тес и внезапно се почувства не на място, когато всички лица на масата се обърнаха към нея. Вдигна очи към Райли и, окоръжена от поощрителното му кимване, продължи. Ако Бил Ванс е търсил пари или богатства, е можел да си ги вземе преспокойно и от обира в музея. Вярно е, съгласи се Ник Джордано. Обаче експонатите от изложбата са практически непродаваеми. А от онова, което научихме от теб, съкровището на тамплиерите би трябвало да е много по-голямо от онова, което беше на изложбата, плюс големия бонус, че би могло да бъде продадено съвсем спокойно, без страх от преследване, тъй като би било просто намерено, а не откраднато. Всички агенти закимаха в знак на съгласие, но от зоркия поглед на свещеника не обягна факта, че Тес като че ли изпитва съмнения относно подобно заключение. Въпреки че може би не и си искаше да дава израз на мислите си. Като че ли не сте особено убедена в това, госпожице Чайкин, провокира я той. Тя сбърчи неловко чело и отбеляза. Няма спор във факта, че Ванс е искал декодера, за да може да разчете ръкописа, който е открил по-рано. Ключът към местонахождението на съкровището, потвърди Джансън. Да, вероятно, кимна тя и го погледна. Но всичко зависи от това как дефинирате понятието съкровище. Че какво друго би могло да бъде? Продължи Де Анджелис. Много му се искаше да разбере дали Уилям Ванс не е изпуснал случайно нещо пред нея. Ала Тес само поклати глава и отговори. Не знам. Хубаво. Стига да казва истината. Помисли си със задоволство свещеникът. Надяваше се да е така. За нейно лично добро. Но само с един замах тя разби тази негова надежда, като продължи. Уилям Ванс със сигурност търси нещо много повече от пари. Той е като обсебен, като човек, натоварен с важна мисия, тръгнал да спасява света. След тези думи, археоложката ги запозна с някои от по-нестандартните теории за съкровището на тамплиерите, включително и с хипотезата, че те са част от кабалистично движение за съхранение на потомството на Исус. Докато споменаваше последното, хвърли отново поглед към монсиньор Де Анджелис. Той я наблюдаваше безизразно. Лицето му беше студено като на сфинкс. Но когато тя привърши, той не закъсня да се намеси, като оставим настрани всички забавни догадки. При тези думи я погледна снисходително. Вие твърдите, че той е човек, който търси отмъщение. Човек, отправил се на личен кръстоносен поход. Да, ясно, кимна Де Анджели със спокойния, благ маниер на светски професор. Но трябва да знаете, че парите, особено многото пари, могат да бъдат феноменален стимул. Кръстоносните походи, независимо дали тези от 12 век или днешните струват много пари, не мислите ли? И с тези думи огледа масата. Тес предпочете да не отговаря. Въпросът увисна във въздуха. Тогава се намеси Райли. Онова, което не разбирам, е следното. Знаем, че Ванс обвинява свещеника, а чрез него и църквата за смъртта на съпругата си. На съпругата и на дъщеря си. Поправи го Тес. Точно така. А сега той се е добрал до този ръкопис, за който вече стана въпрос. Ръкопис, за който се твърди, че е достатъчно плашещ, че да накара косата на друг свещеник да побелее само за няколко минути.
И същият този ръкопис, който е закодиран, е тамплиерски документ. Всички сме съгласни по този въпрос, нали така? На къде биеш? Намеси се Джансън. Аз си мислех, че тамплиерите и църквата са на една и съща страна. Така де, доколкото схващам, тези приятели са били защитници на църквата. Водили са кръвопролитни войни в името на Ватикана в продължение на 200 години. Съвсем разбираемо е техните потомци да са бесни на църквата заради онова, което после им е сторила. Но всички тези теории, за които говориш. Тук Райли погледна към Тес. Тези теории визират нещо, което те уж са открили 200 години преди началото на преследването срещу тях. Как така още от първия ден на съществуването си ще разполагат с нещо, което така да притесни църквата? Именно то би могло да обясни защо са били изгорени на клада, обади се Амелия Гейнс. Но чак след 200 години има и още едно нещо. Не се предаваше Райли. От защита на кръста тези типове са преминали към оскверняването му. Защо да го правят? Тези техни церемонии по инициацията просто не се връзват. Не забравяйте, че това са били просто скалъпени обвинения срещу тях. Изтъкна Тес. И въобще не означава, че наистина са го правили. Как го вече казах, те са част от стандартните обвинения, с които църквата е разчиствала сметките си със своите врагове. Обърнете внимание, базирайки се върху абсолютно същите обвинения, само няколко години преди това крал Филип си е разчистил сметките с един от предишните папи, Бонифация VIII. Добре де, но пак не се връзва, не се предаваше Райли. Защо ще посвещават толкова много време в защита на църквата, ако действително притежават тайна, която Ватикана иска да си остане скрита? Тук де Анджелис най-сетне реши да се намеси в тази дискусия с обичайния си. Успокоителен тон. Ако ми позволите. По мое мнение, ако ще си позволявате такива полети на фантазията, вероятно бихте желали да обмислите и друга възможност, която на този етап не е споменавана. Присъстващите се обърнаха едновременно към него. Той направи пауза, изчака нарастването на напрежението и едва тогава продължи. Всички тези приказки за наследниците на нашия Господ Бог стават актуални на всеки няколко години и никога не пропускат да породят голям интерес, както в света на литературата, така и сред академичните среди. Всичко се върти около Светия Граал, Сан Граа, което би могло да се прочете и като царската кръв, Сан Крии. Но както вече госпожица Чайкин обясни изключително изчерпателно. Тук я погледна и кимна благосклонно. Голяма част от случилото се с тамплиерите би могло да се обясни чрез една от най-характерните и изконни човешки черти, а именно погледна Джордано. Алчността. Те действително са се здобили с огромна власт. Но на един етап вече нямало какво да защитават. Отеглят се от светите земи и се връщат в Европа, предимно във Франция. Обаче си остават все така въоръжени, все така мощни и най-вече. Много, много богати. Кралят на Франция се усеща заплашен от тях. При това с пълно право. Тъй като на практика бил банкрутирал и натрупал огромни дългове към тях, той започнал отчаяно да копнее за богатството им. Филип IV Римско безспорно е бил отвратителен човек. Тук съм напълно съгласен с госпожица Чайкин, също и във връзка с начина, по който е извършил ареста им и по-нататъчното му отношение към тях. Лично аз не бих обърнал особено внимание на скалъпените обвинения. Тамплиерите безспорно са били напълно невинни, истински вярващи и последователи на Христа, включително и до смъртта си. Но същественото е, че тези обвинения дават на алчния крал извинение да се отърве от тях. И така убива с един куршум два заека. Разчиства си сметките със своите съперници и заграбва богатството им. Или поне се е опитал да го направи,
като имаме предвид, че то така и не е намерено. Сега говорим за истинско материално богатство, нали? Обади се Джансън. А не за някакво езотерично познание. Ще ми се да е така. Но трябва да ви кажа, че никога не съм бил благословен с голямо въображение, макар да разбирам напълно каква притегателна сила притежават за някои хора всички онези теории за конспирация. Все пак не забравяйте, че физичното и езотеричното биха могли да бъдат свързани. Голяма част от интереса към тамплиерите се дължи на факта, че никой не би могъл да обясни как така са станали толкова богати и толкова могъщи за толкова кратко време. Според мен причината се корени преди всичко в изобилието от дарения, които са започнали да валят към тях, щом мисията им получила по-широка гласност. Но от друга страна, кой знае? Може пък наистина да са открили някаква заровена тайна, която да ги е направила невероятно богати за рекорден срок. Но каква е била тя? Дали има връзка с митичните потомци на Христос, които са недвусмислено доказателство, че нашият Господ е станал баща на едно или две деца преди 2000 години? Тук той се засмя презрително. Или е нещо не чак толкова спорно, макар и доста по-духодоносно? Тук направи по-продължителна пауза, за да се увери, че всички го слушат. Накрая обяви тържествено. Имам предвид тайните на алхимията. Формулата, чрез която обикновените метали се превръщат в злато, всички го гледаха в пълен захлас. Де Анджелис се възползва от възможността, за да ги запознае накратко с историята на тази тайнствена наука. Оказваше се, че историческите доказателства напълно подкрепят предположението му. Алхимията действително била навлязла в Европа по време на кръстоносните походи. Първите алхимични разработки са открити в Близкия изток. Те били написани на арабски и едва много по-късно са преведени на латински. Експериментите на алхимиците се базирали на теорията на Аристотел за четирите елемента – земя, въздух, огън и вода. Те вярвали, че всичко е съставено от комбинация между тези елементи. Смятали, че с подходящата дозировка и метод елементите могат да се превръщат един в друг. Водата се превръща лесно във въздух, като се остави да заври и така нататък. И тъй като всичко на планетата се считало за съставено от някаква комбинация между Земята, водата, огъня и въздуха, алхимиците вярвали, че съществува и възможност за трансмутация на един материал в друг по желание на клиента. А списъкът с подобни желания се оглавявал, разбира се, от златото. По-нататък свещеникът обясни за принципите на алхимията на психологическо ниво. Четирите елемента на Аристотел се представили в човешкото тяло от четирите течности – слюз, кръв, жлъчка и черна жлъч. В здравото човешко тяло между тези течности съществувал баланс. В този смисъл болестта се визирала като породена от недостиг или излишество на някоя от течностите. Постепенно алхимията се развила далеч отвъд търсенето на рецепта за превръщане на оловото в злато. Тя се превърнала в многообещаващо средство за разбулване на тайните на физиологическите трансформации – от болест към здраве, както и от старост към младост. Освен това, редица алхимици виждали в търсенето на основната формула средство за достигане на духовно съвършенство, изхождали от принципа, че онова, което може да бъде постигнато в природата, може да бъде реализирано и на нивото на сърцето и ума. Духовните измерения на прословутия философски камък предпоставял възможност не само за физическа трансформация, но и за духовна такава. С една дума, алхимията обещавала всичко на онзи, който успеел да разгадае тайните й. Богатство, дълголетие и безсмъртие. Но през 12 век хората, които не разбирали нищо от алхимия, я възприемали само като тайнствена и страховита. Алхимиците боравели със страни инструменти и мистични инвокации
използвали неясна символика, играели си с цветовете. С течение на времето трудовете на Аристотел били забранени. По онова време всяка една наука, за каквато тогава била смятана и алхимията, се считала за предизвикателство срещу устоите на църквата, да не говорим пък за наука, която предлагала духовно усъвършенстване и пречистване, които християнската църква считала за свои основни приоритети. И точно тук, може би, отбеляза компетентно Де Анджелис, се съдържа поредното обяснение на факта, защо Ватикана е позволил преследването на тамплиерите. Изборът на време, на място, самата същност на нещата, всичко съвпада, изтъкна той. После огледа присъстващите и добави: но не ме разбирайте погрешно. Въобще не твърдя, че подобна формула съществува. За мен тя е просто поредният полет на въображението, от същия характер, от какъвто са и повечето фантастични хипотези за съкровището на тамплиерите, за които се говореше преди малко на тази маса. Искам просто да изтъкна, че човек, който напълно се е откъснал от реалността, като нищо би могъл да повярва, че формулата за златото съществува. Тес огледа агентите. Поколеба се, но накрая се реши да се обърне към свещеника със следния въпрос. И защо според вас Ванс би искал да получи злато, като че ли забравяте, че този човек не е с всичкия си? Вие самата го казахте, госпожице Чайкин. За да го проумее, на човек не му трябва особено много. Стига му само да си спомни какво се случи в музея Метрополитън. Нормален човек не би могъл нито да измисли, нито да състави подобен план. Затова, докато не забравяме, че нещастникът не се държи нормално, бихме могли да предположим за него абсолютно всичко. Нищо чудно да иска да си осигури средствата за постигането на някаква цел. Да получи финансовите възможности да достигне до онова, което болният му мозък си представя. Тук Де Анджелис свира мене и добави: този човек очевидно има халюцинации и се е вкопчил в идеята за някакво безсмислено търсене на съкровища. Струва ми се, че сте попаднали на лунатик. И каквото и да е онова, което той търси, рано или късно ще осъзнае, че преследва призрак. Въобще не искам да си представям как ще реагира, когато осъзнае този факт. В залата се възцари тревожна тишина, в която на събралите се обмисляха тази твърде отрезвяваща мисъл. Джансън се приведе напред и заяви: независимо какво е онова, което той си мисли, че преследва, очевидно изобщо не му пука колко трупа ще остави след себе си по този път, поради което ние сме длъжни да го спрем. Но за сега, за съжаление, като че ли единственото, с което разполагаме, са тези проклети документи тук. Ако успеем да ги разчетем, те биха могли да ни подскажат какъв ще бъде следващият му ход. Обърна се към Райли и попита: какво казват от Агенцията за национална сигурност? Нещата не изглеждат много добре. Преди да дойда тук, говорих с Тери Кендрикс. Не звучеше никак оптимистично. И защо така? Наясно са, че става въпрос за основен многоазбучен заместителен шифър. Нищо особено. Военните го използват десетилетия наред, обаче разбиването на даден код има връзка с честотата на появата на знаците, с моделите в тях. Забелязваш някаква повтаряща се дума, разгадаваш я какво означава. И тя ти дава основа да продължиш да работиш, докато накрая не успееш да напипаш мнемоничния ключ и да продължиш чрез него. В този случай обаче те казват, че не разполагат с достатъчно материал, върху който да направят първичните си заключения. Ако документът е по-дълъг или ако разполагат с други материали, изписани със същия код, биха успели да налучкат ключа без особени затруднения. Обаче 6 страници се оказват твърде недостатъчни за тази цел. Началникът им се смръщи. Направо не мога да повярвам. Няколко милиарда долара субсидии и въпреки това не могат да разбият код,
който шепа монаси са измислили преди няколко стотици години. Свираме не и отсече. Добре. Тогава забравяме за проклетия ръкопис и се концентрираме върху нещо друго. Трябва да прегледаме отново всичко, с което разполагаме, и да потърсим друга следа. Де Анджелис не откъсваше очи от Тес. Тя не каза нищо. По едно време го погледна с присвити очи и нещо му подсказа, че изобщо не е успял да я убеди. Тази жена усещаше, че тук има нещо много повече, отколкото обикновена лична вендета. Да, жената действително е опасна. Но за сега потенциалната полза от нея превишаваше многократно опасността, която представляваше. Но за колко време? Това вече зависеше от самата нея. Коя радиостанция е това? Тес бе приела предложението на Райли да я откара до тях. И сега, докато седеше в колата до него и слушаше вдъхновяващата музика, докато съзерцаваше слънцето, надничащо зад скупчените на хоризонта облаци, оцветени в тъмно-розово, тя се радваше, че се е съгласила. Чувстваше се спокойна и защитена. И което беше още по-важно, постепенно осъзнаваше, че е много приятно да бъде близо до него. Харесваше твърдостта му, заразителната му решителност, неговата искреност. Чувстваше, че може да му се довери, което бе много повече от онова, което можеше да се каже за повечето мъже, с които се беше сблъсквала в живота. Сега, когато къщата беше празна, защото майка й и Ким бяха заминали за Аризона, тя очакваше с нетърпение мига да се потопи в топлата вана с чаша червено вино в ръка. Плюс едно приспивателно като гаранция за здрав сън. Не е станция. Компакт диск е. Последното парче беше от Калиенте на Уили и Лобо. А това сега е Пат Метени. Компилацията е лично моя. Отговори Райли. После наклони леко глава и добави. Макар че един мъж никога не би трябвало да признава подобно нещо. И защо? Занасяш ли ме? Ухили се той. Да си правиш собствена компилация от музикални парчета е сигурен знак за прекалено голям излишък от свободно време. Не съм особено убедена. Би могло да бъде също така и знак за човек, който е доста претенциозен и е наясно точно какво иска. Подобно тълкование определено ми допада, кимна той. И аз така си мислех. Рече тя и извърна глава, наслаждавайки се на прецизната комбинация между електрическа китара и сложна оркестрация, които бяха запазена марка на групата. Много е хубаво. Сериозно? Да. Много успокояващо и вдъхновяващо. Освен това, въпреки че го слушаме вече 10 минути, все още не съм оглушала, което е приятно разнообразие на фона на адските звуци, на които Ким обикновенно ме подлага. Толкова ли е зле? Не ме питай. А за текстовете да не говорим. Мислих си, че съм съвременна майка, обаче някои от така наречените песни, ако въобще могат да се определят като такива. Да, накъде е тръгнал светът? Ухили се Райли. Хей, като те гледам, ти също не си голям фен на хип-хопа. Сти или Дан, брои ли се? Не мисля. Пак не улучих. Престори се на съкрушен той. Те си извърна глава и отбеляза. Казвам ти, човече, това там е нова граница. После започна да го наблюдава с периферното си зрение, очаквайки реакцията му. Когато го зърна да се хили, разбра, че се е досетил и че го е хванала неподготвен с заглавието на новия компакт диск на Доналд Фейган. Той кимна, определено впечатлен, и очите им се срещнаха. Тес усети, че започва да се изчервява, но точно в този момент мобилният ѝ телефон реши да оживее. Вбесена от нежеланото му вмешателство, тя го измъкна рязко от чантата си и погледна дисплея. Обаче той отказваше да покаже номера на онзи, който я търсеше. Реши да отговори, но веднага съжали. Хей, здрасти! Аз съм Дък. Никога не бе изгаряла от желание да говори с бившия си съпруг,
а точно сега моментът бе особено неподходящ. Като избягваше погледа на Райли, тя сниши глас и просъска. «Какво искаш?» Разбрах, че онази вечер и ти си била в музея, Метрополитън, така че искам да знам има ли нещо, което. Така си и знаеше. Придък винаги имаше и още нещо. Той никога не говореше просто така. Не мога да говоря по този въпрос. Излагатес. Фебере ни помоли изрично да не разговаряме с пресата. Така ли? Ама това е страхотно. Страхотно ли било? Че откъде на къде? Никой друг не е получил подобни указания. Продължаваше да мъзничи той. И защо така? Да не би да знаеш нещо, което останалите не знаят. Ужас! Лъжата й се върна като бумеранг при нея. Забрави, Дък. Не бъди такава. Това съм аз, забрави ли? Като че ли можеше да забрави? Не, повтори тя. Тес, престани с това отношение. Вече затварям. Стига, скъпа. Тя изключи телефона, хвърли го в чантата си. После издиша тежко и се вторачи напред. След няколко минути, без да поглежда към Райли, каза: «Извинявай, беше бившият ми съпруг. И аз така си помислих. Очевидно съм понаучил нещичко в Контико. На теб май нищо не ти обягва. Освен ако не се отнася до тамплиерите, но в случая си имам една особено досадна археоложка, която винаги е като че ли две крачки пред нас, останалите просто смъртни». «О, не ми обръщай внимание!» усмихна се тя. Той отново я погледна. Този път очите им се срещнаха за по-дълго. Да, Райли определено се радваше, че тя прие предложението му да я откара вкъщи. Когато стигнаха нейната улица, уличните лампи вече светеха, а видът на къщата й бе достатъчен, за да върне страховете и тревогите й от последните два дена, при това с още по-голяма сила. Ванс бе идвал тук, в нейната къща. Минаха покрай полицейската кола, паркирана на отсрещната пряка. Райли помаха приятелски на Ченгето вътре, той също им отговори, веднага разпознал от Тес от снимките, които им бяха показали. После Райли зави в алеята пред къщата и изключи двигателя на колата. Тес вдигна поглед към къщата и отново усети страх. Запита се дали няма да бъде нахално, ако го покани за малко, но точно в този момент думите избликнаха от устата й, преди да успее да ги спре. «Искаш ли да влезеш?» Той се поколеба за миг, но после отговори. «Разбира се». В тона му не се усещаше никакъв намек за флирт. «Няма да е зле първо да погледам наоколо». Когато застанаха на прага, той протегна ръка за ключа и влезе първи. Вътре беше неестествено тихо. Те тръгна след него, автоматично щракна ключовете на лампите, после включи телевизора и намали звука. Телевизорът беше поставен на канал WB, любимия на Ким. Тес не си направи труда да го сменя. Райли се обърна към нея изненадано. «Правя така, когато съм сама», побърза да обясни тя. «Създава ми илюзия за компания. Всичко ще бъде наред», изрече с успокоителен тон той. «Ще проверя стаите» и тръгна напред, но после спря и попита. «Нали нямаш нищо против?» Тес реши, че колебанието му вероятно се дължи на факта, че ще влиза в спалнята й. Беше му благодарна за загрижеността и впечатлена от неговата съобразителност. «Защо да имам?» «Заповядай». Той кимна и когато излезе от дневната, Тес се свлече на дивана, грабна телефона и веднага набра номера на леля си в Прескът, Аризона. Хейзъл вдигна след третото позвъняване. Току-що влизали, ходила да посреща Ким и Айлин на аерогарата във Финикс, а после ги водила на вечеря. Леля я успокои, че всички са добре. После Тес си поговори малко с майка си, докато Леля излезе да доведе Ким, която била влязла право в конюшните, за да поздрави конете. Айлин звучеше доста по-спокойно. Тес предположи, че вероятно се дължи както на успокояващия и жизнерадостен характер на Леля й,
така и на факта, че пътуването я бе отдалечило на хиляди километри от Нью-Йорк. А когато се появи и Ким, оказа се, че е превъзбудена от мисълта, че утре ще поязди кон и въобще не й беше мъчно за майка й. Точно когато им пожела лека нощ и затвори, Райли се върна в стаята. Всичко е чисто, както и можеше да се очаква, докладва агентът. Мисля, че няма за какво да се притесняваш. Убедена съм, но все пак ти благодаря, че огледа. Няма защо, кимна той и като че ли се поколеба за момент. Тя веднага рече. Мисля, че и двамата имаме нужда от едно питие. Изправи се и го поведе към кухнята. Какво ще кажеш за една бира? Или може би чаша вино? Не, благодаря, усмихна се той. О, забравих. На работа си. Тогава кафе? Не, не е това. Просто. Като че ли не му се искаше да навлиза в подробности. Какво? Настоя тя. Той си пое дълбоко дъх и неохотно отговори. В момента текат велики пости. Ама ти сериозно ли? Напълно. Предполагам, че не го правиш само за да отслабнеш, нали? Той се задоволи само да поклати глава. 40 дена без алкохол. Ужас! Възкликна тя, но веднага се изчерви. Извинявай, май не се изразих правилно. Не искам да си помислиш, че съм достойна кандидатка за анонимните алкохолици. Вече е прекалено късно. Точно това си помислих. Браво, кимна тя, приближи се до хладилника и извади оттам бутилка бяло вино, след което си наля. Странна работа. Не мислех, че още има хора, които постят. Или поне не и в този град. В интерес на истината, този град е абсолютно подходящ за духовен живот. Тук в Нью-Йорк. Мястото е идеално за целта. Само си помисли. Тук човек може да се сблъска с предостатъчно морални и етични предизвикателства. Контрастът между правилно и грешно, между добро и зло е изключително ярък. И трябва да направиш своя избор. Те се замисли, очевидно опитвайки се да асимилира признанието му. И колко точно религиозен си тогава. Стига да нямаш нищо против този въпрос. Разбира се. Не, нямам. Тя се усмихна и отбеляза. Само не ми казвай, че обикаляш някакви пусти полета в средата на нищото, само защото някой твърди, че там е зърнал как Дева Мария се появява сред облаците. Ами... Нека просто кажем, че се нуждае от нещо далеч по-сигурно, за да се отправя през глухата провинция в подобен поход. Искаш да кажеш, че се нуждаеш от някакъв знак. От необоримо доказано чудо. Нещо такова. После настъпи кратко мълчание, през което той само се усмихна. Какво? Попита тя. Знаеш ли, проблемът с чудесата е, че ако имаш достатъчно вяра, нямаш нужда от тях. А ако се съмняваш, то тогава никое чудо няма да ти бъде достатъчно. Така ли? Лично аз се сещам поне за няколко неща, които напълно са в състояние да ме убедят. А може би те са около теб. Просто не ги виждаш. Това вече окончателно я хвърли в оркестъра. Стига вече. Ти си отговорен агент от ФБР, а искаш да ме убедиш, че вярваш в чудеса. Така ли? Той само свира мене, след което отвърна. Нека си представим следното. Вървиш си по улицата и се каниш да пресечеш. И точно тогава, без никаква особена причина, точно когато единият ти крак е вече на платното, се заковаваш на място. И в този отрязък от секундата покрай теб профучава камион или автобус. Минава на сантиметри от лицето ти, точно там, където си щял да бъдеш, ако не беше спрял. Не разбираш защо, но си наясно, че нещо те е накарало да спреш. Нещо е спасило живота ти. А най-интересното е, че после вероятно ще споделиш с някого. Цяло чудо е, че съм още жив. За мен това си е точно такова чудо. Значи ти го наричаш чудо. А аз го наричам случайност. Лесно е да вярваш, когато стоиш пред лицето на някакво чудо.
Но истинското изпитание на вярата е тогава, когато около себе си не виждаш никакви знаци. Тя продължаваше да се озадачава още повече. Не беше очаквала подобно нещо от него. Не беше убедена как да реагира. Знаеше само, че не е склонна да гледа на нещата в живота по този начин. Май говориш сериозно. Отбеляза замислено. Да, напълно, кимна той. Добре тогава. Отговори ми на този въпрос. Точно какво количество вяра? Имам предвид истинска вяра, като твоята е необходима, за да бъдеш агент. Какво имаш предвид? Тес подозираше, че той отлично знае какво има предвид, че се е сблъсквал с подобен въпрос и други път. Но все пак реши да продължи. Един агент не приема никого и нищо на доверие. За него нищо не е даденост. Вие работите с конкретни факти, с доказателства. Факти, които са извън всякакво съмнение. Точно така, кимна съвсем спокойно той. Как тогава се съчетава всичко това с твоята вяра? Моята вяра е в Бога, а не в човека. Стига де! Не може да е чак толкова просто. Напротив, точно толкова просто е, отговори той с твърде смущаващо самообладание. Тес поклати глава, като че ли отпъждаше някаква своя мисъл. Честно да ти кажа, досега се смятах за човек, който преценява добре хората. Но ето, че в твоя случай съм сгрешила. Въобще не те възприемах като... Как да се изразя? Като вярващ. Семейството ти ли е било такова? Не, родителите ми не бяха особено религиозни хора. Случи се по-късно. Тя го зачака да продължи, но той не го направи. Те се почувства неловко. Виж какво, съжалявам. Това вероятно е личен проблем за теб. А аз най-нетактично те заливам с разни въпроси. Всъщност, въобще не е проблем. Баща ми почина още докато бях твърде малък и след това никак не ми беше лесно. Единственият човек, който тогава ми предложи помощта си, беше енорийският свещеник. Той ми помогна да намеря пътя, а после, не знам, някак си всичко това остана. Ето така стоят нещата. Ясно. Ами ти? Доколкото разбирам, възпитанието ти в семейството не е било особено религиозно. Да, така е. Атмосферата беше академична, археологическа, научна. Така че за мен беше доста трудно да примиря онова, което виждах около себе си, с идеята за божественото начало. После пък установих, че Айнщайн също не е бил вярващ, та си казах, че щом най-умният човек на планетата е преценил тази концепция като не особено добра, то тогава. Да, разбирам, кимна безизразно той. Доста от най-добрите ми приятели са атеисти. Тя го погледна крадешком. Забеляза го, че се усмихва. И рече, радвам се, че е така, макар че не бе напълно съгласна с него. Ако трябваше да се определи по отношение на вярата, би се нарекла по-скоро агностичка, а не атеистка. После го поведе към дневната. Когато влязоха там, погледът му падна върху екрана на телевизора. Даваха епизод от Смолвил, серии за приключенията на Супермен като тийнейджър. Вторачен, невиждащо в екрана, той най-неочаквано смени рязко темата. Искам да те попитам нещо. За Уилям Ванс. Няма проблеми. Какво искаш да знаеш за него? Ами, докато говореше за него, за онова, което му се е случило, за срещата ви на гробищата за подземието. Не мога да разбера какво ти е отношението към него. Лицето й се смрачи и тя отговори. Когато преди много години се запознах с него, той беше много приятен човек. Нормален. А после случилото се със съпругата му и нероденото му дете. Мисля, че е било ужасно. Значи му съчувстваш, отбеляза неловко Райли. В известен смисъл, да. Дори и след нападението, след обезглавяването, след стрелбата, след като заплаши майка ти и дъщеря ти, Тец усети, че той разголва душата й. Чувство, което не й харесваше особено.
Той я караше да си даде сметка за противоречивите емоции, които и самата тя не бе в състояние да разбере. Да, знам, че може би звучи странно, но на някакво ниво наистина му се чувствам. Начинът, по който говори, начинът, по който настроенията му се менят и го карат да действа. Необмислено. Според мен той се нуждае по-скоро от лечение, отколкото от преследване. Нуждае се от помощ. Добре, но първо трябва да го хванем. Виж какво, Тес, искам да не забравяш едно нещо, че независимо от всичко, което е преживял и преживява, този тип е много опасен. Тес си спомни за спокойното изражение върху лицето на Ванс, докато седеше от тях на дивана и разговаряше с майка й. Даде си сметка, че започва да се променя. Да променя начина, по който го възприема. Знаеш ли, може и да звучи невероятно, но мисля, че заплахите му са само въздух под налягане. Моля те, повярвай ми! Има доста неща, които не знаеш. Какви неща? Други загинали. Този човек е опасен и точка. Ясен ли съм? Безкомпромисният му тон не й остави много място за съмнение, което я обърка още повече. Какво искаш да кажеш с това, други загинали? Кой? Той замълча. Не защото не искаше да й отговори. По-скоро, защото нещо го разсея. Съзнанието му се отнесе. Втренчи се невиждащо през нея. Тес внезапно проумя, че той не й обръща никакво внимание. Обърна се, проследявайки погледа му. Зябаше като хипнотизиран екрана на телевизора. А там младият Кларк, Кент, очевидно пак се канеше да спасява света. Тес се ухили. Да не би да си пропуснал този епизод, ала той вече се бе насочил към вратата. Трябва да тръгвам. Да тръгваш. Къде? Просто трябва да тръгвам. И след секунди вече го нямаше. Външната врата се затръшна след него, а тя остана, втренчена невярващо в тийнейджера, който можеше да вижда през стени и да прескача цели сгради с един отскок. Което всъщност не обясняваше абсолютно нищо. Ник Джордано потърка очи и погледна навън през отвореното прозорче, а хладният пролетен въздух облъхна разгорещеното му лице. Би ли ми повторил къде точно отиваме? Агент Райли се бе вторачил в гъстата гора от знаци, които ги обстрелваха от всички посоки на магистралата. Най-сетне погледът му фиксира онзи, който търсеше. Посочи го и отговори. Ето там. Партньорът му също го видя. Зеленият знак вдясно от тях посочваше пътя към летищна товарителница номер 7. А под големите букви, сблъскан сред по-дребния шрифт на компаниите за въздушен превоз, беше и надписът на тази, която му трябваше. Товарни услуги Алиталия. Малко след терористичните нападения на 11 септември, Конгресът бе приел закона за авиационна и транспортна безопасност. В изпълнение на този закон, отговорността за проверката на пътниците и тяхното имущество, което се пренася по въздушните линии, се прехвърляше на новосформираната агенция, наречена Администрация по транспортна безопасност. Това означаваше, че от този момент нататък всеки и всичко, влизащо в Съединените щати, се подлага на изключително щателна проверка. Из цялата страна бяха монтирани компютърни томографи. Една от най-важните области на действие на администрацията по транспортна безопасност бе глобалното пренасене на товари. Всеки ден в Съединените щати влизаха десетки хиляди контейнери, платформи и кутии, идващи от всички краища на света. И така, в тази нова епоха на повишени мерки за сигурност, новите директиви за сканиране на стоки не се ограничаваха само до багажа на пътниците. Те обхващаха също така и товарните пратки, проникващи в страната по въздух, суша и вода, в съответствие с което във всяка точка на пристигането им бяха разположени огромни сканиращи рентгенови системи. И точно в този момент, докато стоеше в оперативната зала на товарния
терминал на италианските въздушни линии на летище Кенеди, Шон Райли изпитваше огромна благодарност към правителството заради тези мерки. Компютърният оператор извикваше един след друг образи върху своя монитор. По едно време отбеляза: «По-добре седнете някъде, момчета. Тази пратка е доста голяма». Райли се настани върху протъркания стол до него. През монитора се завихриха какви ли не образи, рентгенови снимки от всички страни на кутии с различни размери. Но въпреки бързината на прехвърлянето им, никой не можеше да сбърка скелетоподобните изображения на предметите, които кураторите на Ватикана бяха изпратили за изложбата в музея Метрополитън. Райли, който вътрешно продължаваше да се ядосва на себе си, че не се е сетил за това по-рано, се концентрира върху монитора. Същото направи и Джордано. Сърцето му препускаше, докато пред погледа му пробягваха сините и сиви призраци на орнаментирани рамки, разпятия и статуетки. Резолюцията на изображение беше удивително добра, далеч по-ясна, отколкото агентите бяха очаквали. Райли успяваше да различи дори и дребни детайли, като например инкрустираните скъпоценни камъни или конкретни отливки. И тогава, от пороя на зашеметяващите съзнанието образи, избликна той. «Задръж!» – извика Райли възбудено. С кристалната отчетливост на образа, лишен от маскировката на външната си обвивка и горд, с феноменалната сложност на своята вътрешност, пред тях стоеше декодерът. Тес се закова на място още в мига, в който прекрачи конферентната зала. Радваше се, че Райли се бе обадил след 3 дена пълно мълчание, през които на нея и ставаше все по-трудно да отклонява настойчивите призиви на майка си да замине при тях в Аризона. Освен това, бе започнала да изпитва добре познатото, макар и позабравено напрежение. Даваше си сметка, че това разследване е влязло под кожата и че не е в състояние да се откаже от него. А сега, след като видя какво стои на конферентната маса и последните й съмнения дали постъпва правилно, като позволява на тази работа да обсеби живота й, се изпариха. На средата на масата, изработено от твърда, прозрачна пластмаса, седеше абсолютно точно копие на многостепенния роторен декодер. Вдигна поглед към Райли, напълно зашеметена. Очевидно точно такава е била и целта му. Беше и се обадил, за да я покани в Федерал Плаза, без да споменава нищо друго, освен рутинно прехвърляне на някои точки. Той отвърна със сдържана усмивка. Помислих си, че няма да имаш нищо против да присъстваш на днешното заседание. После посочи към един от мъжете, които тя не бе виждала досега, който раздаваше принтирани копия на всички в залата. Това е Тери Кендрикс. Той го изработи. Е, не сам. С моя екип, вметна бързо Тери, усмихвайки се стеснително на Тес. Радвам се да се запозная с вас. А тя просто не бе в състояние да отлепи очи от машината. Прегледа на бързо принтираното копие, което държеше в ръка, и то потвърди предположенията й. После се обърна към Кендрикс и отбеляза. Значи работи. Разбира се. Всичко си пасна. На латински е естествено. Поне така твърдят лингвистите, които го преведоха. Тес все още не проумяваше какво става. Обърна се умолително към Райли и попита. Ама, как? Всичко, което минава през митницата, минава и през скенера, обясни той. Дори и когато е под наем от Светия престол. Тес осъзна, че и се налага да седне. Коленете й се подгъваха от вълнение. С леко треперещи ръце се зачете в документите, които й бяха дадени. Концентрира се жадно върху прецизно подредените букви. Беше писмо, носещо дата май 1291 година. «Но това е месецът на падането на Акра», възкликна тя. «Последната крепост на кръстоносците». После насочи вниманието си обратно към писмото и започна да чете.
Вълнението й нарастваше, сякаш усещаше, че осъществява връзка през вековете с мъжете, чиито подвизи се бяха превърнали в основа на толкова много легенди. Писмото започваше така. С огромна тъга ви информирам, че Акра вече не се намира под наша защита. С падането на нощта напуснахме града. С натежали сърца гледахме как пламъците го обгръщат от всички страни. Източната част на Средиземно море, май 1291 година. Цяла нощ бяха плавали на север, а на зазоряване галерата обърна на запад и се насочи към Кипър и сигурното убежище на тамплиерската прецептория там. След опустошителния удар върху Акра и преживяното през последните няколко часа, Мартин бе слязал долу, за да се опита да поспи. Ала непрестанното люшкане на кораба не му позволяваше. Не го оставяха на мира и спомените за умиращия велик магистър и за тяхното ненавременно бягство. Когато съсипването на зората се изкачи на горната палуба, гледката, която го посрещна, го порази. Хоризонтът пред тях беше почернял, а индиговият мрак се раздираше от ярки светкавици. Мощни грамотевици надникваха нарастващия вой на вятъра, който издуваше платната и тътнеше в мачтите. А на изток от тях гневни, пурпурни облаци закриваха издигащото се слънце, който правеше отчаяни опити да освети с лъчите си мрачното небе. «Как е възможно?» – изуми се Мартин. «Две бури, едната пред нас, другата зад нас». Бързият разговор с Хю потвърди, че морският капитан не бе виждал нищо подобно в целия си живот, прекаран по вълните. Те бяха в капан. Скоростта на вятъра се увеличи, а с него връхлетяха и студените пристъпи на дъжда. Платното плющеше отчаяно, екипажът полагаше максимални усилия да го удържи, а мачтата стенеше. Конете цвилиха и удряха оплашено с копита по дъските. Мартин се загледа в капитана, който бързо прегледа картата си, за да отбележи позицията на кораба. След това нареди на надзирателя да пришпори гребците долу, а на штурмана изрева нови координати в отчаян опит да измъкне галерата от приклещилите я морски бури. Мартин отиде на бака при Емар. По-възрастният рицар също наблюдаваше връхлитащите бури с все по-нарастваща тревога. «Сякаш сам Господ Бог иска морето да ни погълне», обърна се той към Мартин. Очите му играеха притеснено насам-натам. Не след дълго бурята ги обгърна с ожесточена мощ. Небето се смрачи още повече и стана непроницаемо черно. Денят се превърна в нощ, а вятърът – в торнадо. Вълните около кораба се надигнаха, белите им шапки се стовариха върху тях и започнаха да бият по палубата. Светкавица избухна заедно с раздираща слуха грамотевица. Върху галерата рукна порой, който я изолира от света с дебел воден покров. Хю заповяда на един от хората си да прегледа хоризонта за суша. Мартин се загледа в човека, който неохотно се изкачи до наблюдателницата, опитващ се да се предпази от поройния дъжд. Корабът се издигаше и снишаваше по огромните вълни, някои от които се извисяваха високо над перилата и се разбиваха по палубата. Греблата като че ли се здобиха със свой собствен живот. Някои от тях започнаха да се удрят като полудели срещу корпуса, а други – да млатят здраво безпомощните роби. Хю се видя принуден да заповяда прибирането на греблата. Корабът се подмяташе безпомощно из грамадните вълни в продължение на часове. Ревът на морето и на бурята беше неописуем, оглушителен. До слуха на Мартин достигна някакъв плашещ звук. Забеляза как задният люк се разцепва и в трюма нахлува тъмносиня ледено-студена вода. Почти веднага след това корабът започна да се накланя застрашително, а отгоре се чу трясък от разбиването на гради. Мачтата се беше пречупила. Мартин успя да се дръпне точно на време, за да я види как се стоварва върху трима души от екипажа.
а безпомощният наблюдател горе просто беше изстрелян във врящото море. Без весла и без мачта, галерата вече оставаше на произвола на бурята и на подводните течения, бутана и блъскана, дърпана и подхвърляна безцелно от разгневеното море. В продължение на 3 дена и 3 нощи бурята не престана. Но като че ли по някакво чудо Falcon Temple продължаваше да се държи върху вълните, без други поражения. На 4-тия ден, при все така безнеещи ветрове, нечий отчаян глас извика: «Земя! Земя!» Мартин надникна зад укритието си и зърна някакъв мъж да сочи далеч напред. Лично той обаче не виждаше абсолютно нищо, освен бушуващите около тях вълни. А после забеляза далечна, тъмна маса на хоризонта, едва различима. И тогава се случи немислимото. След толкова дни млатене от дъжда и вълните, гладката обшивка на кораба не издържа. Оглушителните стенания бяха последвани от нещо като експлозия, след което корпусът се пръсна на две. Окованите гребци долу изпаднаха в паника, а конете зацвилиха и запръхтяха от ужас. «Робите!» – изрева Хю. «Свалете оковите им, преди да са потънали!» Хората от екипажа се втурнаха да освобождават робите, ала свободата им беше краткотрайна. Скоро след това вълните нахлуха в трюма и отнесоха всичко по пътя си. Хю разбра, че вече не може да отлага неизбежното. «Пускайте спасителната лодка!» – изкрещя. «Всички да напуснат кораба!» Мартин се втурна да спасява единствените им хранителни запаси, но точно в този момент пред него се появи Емар, понесъл в ръце огромна кожена торба, насочващ се в противоположната посока към бака. Мартин му извика, но в същия миг ги връхлетя поредната огромна вълна и запокити Емар към мостика. Масата, където стояха картите, се стовари върху него и притисна гърдите му. Възрастният рицар извика от болка, ала стисна зъби и се изправи на крака, притиснала едната ръка към гърдите си. Емър отказа предложението за помощ на младия си събрат и не пожела да пусне турбата, макар да бе пределно ясно, че тежестта и обемът й допринасяха значително за болката в ребрата му. Едва успяха да се качат в спасителната лодка, която вече се намираше на едно ниво с палубата на галерата. С огромна скръб Мартин от Кърмо видя как Falcon Temple, храмът на Сокола, се надига за последен път над вълните, а после потъва завинаги в ненаситната им паст. Последна над вълните остана дългата града, която завършваше с красивата глава на Сокола. Звукът от разчупването й беше напълно заглушен от демоничния вой на вятъра и късащото сърцата цвилене на конете. Оглеждайки лицата на останалите 8 мъже в спасителната лодка, Мартин видя в очите им същия чудовищен потрес, който бе изпълнил и неговата душа. Нова гигантска вълна и корабът окончателно се превърна в история. Вълните и вятърът се наговориха и започнаха да подмятат спасителната лодка като перце. Ала капитанът успя да организира 6 от оцелелите, 9 да гребат и да изхвърлят водата. Мартин гребеше, вперил невиждащо поглед напред, изцеден от умора и отчаяние. Изгониха ги от светите земи, а сега изгубиха и Falcon Temple. Питаше се колко ли дълго ще оцелеят, дори и да достигнат сушата. Където и да се намираха, ясно бе, че са далеч от къщи, че се намират дълбоко във вражеската територия и почти неспособни да се отбраняват и срещу най-невинния от тях. Спасителната лодка пореше морето в продължение на часове. Най-сетне вълните като че ли понамаляха и всички зърнаха сушата, която техният събрат беше видял по-рано. Не след дълго вече изтегляха лодката на пясъка към безопасното прикритие на брега. Бурята продължаваше да вилнее, студеният дъжд не се отказваше да ги шиба с иглите си, но сега поне вече имаха здрава почва под краката си. Решиха да пробият лодката с мечовете си, след което я бутнаха обратно в морето,
което продължаваше да бъде бурно, въпреки преминаващото вече око на шторма. Никой, озовал се случайно на брега, не трябваше да разбира за присъствието им тук. Хю им съобщи, че вече били поели на север, когато бурята ги настигнала, и според него галерата е била завъртяна около остров Кипър, след което избутана напред в северна посока. Като изходи от познанията на морския вълк, както и от собствения си опит, Емар Одвиер реши да избягват брега и да се насочат навътре, преди да тръгнат на запад в търсене на друго пристанище. Хълмистите земи наоколо скоро се превърнаха в тяхно убежище от напора на вятъра и от недоброжелателните погледи на непознати. Не че имаше особена опасност, досега не бяха зърнали никого, не бяха чули нищо, освен писъците на бурята. Не се виждаха дори и диви животни, които най-вероятно се бяха скрили, за да се спасят от кошмарното време. По време на продължителния им и изтощителен преход Мартин забеляза, че състоянието на Емар се влошава все повече и повече. Ударът в гърдите, който беше получил, бе наистина силен и сега тялото му очевидно започваше да се предава. На пръв поглед недосегаем за болката, която го пронизваше, по-възрастният рицар продължаваше да крачи упорито напред, стиснал здраво с една ръка огромната кожена турба, а с другата притискащ гърдите си. Когато зърнаха града пред себе си, внезапно бяха обзети от страх, че ще им се наложи да се бият в настоящото им състояние. Защото те не само бяха ранени и крайно изтощени, но и не разполагаха с много оръжие. Този страх скоро беше заменен от надеждата, че там могат да намерят някаква храна. Но не след дълго и страхът им и надеждата се оказаха неоснователни. Градът беше изоставен, къщите му празни. В центъра му се извисяваха останките на църква. Стените на църквата бяха непокътнати, ала от покрива й беше останал единствено скелет от изгорели гради, поддържани единствено от високите каменни колони. Трудно можеше да се определи кога точно се е случило това обругаване. Със сигурност преди повече от няколко седмици, дори месеци, а най-вероятно преди години. В двора на църквата огромна плачеща върба спускаше голите си клони над изоставен кладенец. Оцелелите пътници на Falcon Temple се отпуснаха предпазливо на земята, за да си починат. В най-лошо състояние беше Емар Одвиер. Мартин тък му беше отишъл да му донесе вода от кладенеца, когато до ушите му достигна някакъв странен звук. Мелодичният напев на звънчета. Разнебитените мъже се разпръснаха и се скриха. От долния край на улицата към тях се зададе стадо кози. Не след дълго козите окупираха пространството около кладенеца в безплодно търсене на храна. Някои от тях се примириха и започнаха да пощипват от безлистните клони на върбата. Накрая се появи и козарят, прегърбен и кут старец, следван от малко момче. Мартин погледна към Емар, който му кимна в знак на съгласие. Тогава младият тамплиер взе нещата в свои ръце. Разпръсна малката групичка в полукръг, за да играят ролята на охрана, а двамата с Хю се приближиха към стареца. Той веднага падна на колене и започна да ги умолява да не го убиват и да пощадят живота и на внука му. Подобно на някои свои братя, Мартин и Емар говореха малко арабски. Но въпреки познанията си, им трябваше доста време, докато успокоят стареца, че няма повод да се страхува за живота си. Още повече им отне, докато му обяснят, че искат да си купят от него една коза, а не просто да я вземат на сила. Не че разполагаха с пари, нито пък с каквито и да било скъпоценности, но все пак успяха да съберат помежду си малко дрехи, които все пак придаваха на размяната почтен вид. И докато козарят и неговият внук вадеха вода от кладенеца, за да напоят животните, рицарите заколиха козата, запалиха огън с кремък и я изпекоха.
После поканиха стареца и момчето да споделят храната им. Вероятно, именно тази проява на любезност спаси живота им. Старецът, от когото научиха, че името на града е Фонсалис, им беше изключително благодарен, че са го оставили жив. В късния следобед той подкара стадото си и двамата с внука му се отдалечиха. Добре похапнали и с възстановени сили, рицарите и моряците се отпуснаха, за да си починат още малко, убедени, че на сутринта ще могат да продължат пътешествието си. Но почивката им не трае дълго. Първи долови шума рицарят, който стоеше на пост, и предупреди веднага Мартин. Някой тичаше към тях. Оказа се, че е внукът на козаря. Останало без дъх и видимо оплашено, момчето ги уведоми, че банда мамелюки е тръгнала към тях. Старецът ги бил виждал и преди и е бил обиран от тях и знаеше, че сега са се насочили към кладенеца за вода. Рицарите нямаха никакъв друг избор, освен да се бият с тях. С помощта на Емар, Мартин бързо състави план за организиране на засада. Разположени на по-голямо разстояние един от друг, мъжете щяха да се подредят във формата на буквата Пето Римско, като отворените части щяха да бъдат по посока на приближаващия ги враг, а точката – при кладенеца. Грабнаха парчета желязо от съборената църква, за да увеличат и без това нищожните си запаси от оръжие. После развиха въжето от кладенеца, което Хюс няколко от своите хора отнесе към отворения край на формацията. Опънаха въжето, покриха го с пръст, след което заеха местата си. Не им се наложи да чакат дълго. Чуха мамелюките, много преди да успеят да ги видят, неподвижният въздух се раздираше от грамовния им смях. Повече от ясно бе, че подвизите им из този регион ги бяха дарили с чувство за недосегаемост. Всеки от ездачите беше облечен в доспехи от кожа и желязо, с бричове, въоръжен с дълъг меч, в ножница и кама в колана. Встрани на седлата им висяха големи кръгли метални щитове, а копията им бяха украсени с шарени пискюли, които се развяваха високо над тях. Мартин веднага ги преброи. Момчето се оказа право. Бяха 21. Даваше си сметка, че всички до един трябва да умрат, иначе съдбата им бе предрешена. Ако някой успееше да избяга, не след дълго щяха да се върнат десетки повече. Когато и последният мамелюк премина позицията, заета от Хю и неговите побратими, Мартин чу, че водачът им е стигнал кладенеца и слиза от коня си. Точно в този момент младият тамплиер се изстреля от кладенеца, където се беше скрил, и бързо преряза гърлата на двама от враговете с умело завъртане на меча си. В този момент и другите разбойници бяха започнали да слизат от конете си, а останалите оцелели от галерата се втурнаха към тях, крещейки бойни възгласи и млатещи изненаданите мамелюки, всеки с каквото имаше. Изненадващият ефект си каза думата, последиците от него бяха унищожителни. Мъжете, които бяха останали на конете си, ги пришпориха в галоп, насочвайки ги обратно по пътя, откъдето бяха дошли. Но когато се изравниха с Хю, капитанът дръпна въжето, като го опъна до краен предел. Ездачите така и не го видяха. Първите коне паднаха, другите се блъснаха в тях, запращайки ездачите си високо във въздуха. В този момент рицарите вече идваха на помощ и скоро на малкото бойно поле не остана нито един жив мамелюк. Но победата им не беше пълна. В разгара на схватката бяха загинали двама моряци и двама рицари. Бяха останали петима, в това число раненият вече Емар. От друга страна вече разполагаха и с коне, и с оръжия. След като погребаха мъртвите, оцелелите прекараха нощта край стените на разрушената църква, като се редуваха да стоят на пост. Само Мартин не успя да затвори очи. В главата му се блъскаха какви ли не мисли, а сетивата му се бяха изострили до краен предел. От вътрешността на църквата,
Там, където бяха оставили Емар, се чу шумолене. Мартин знаеше, че възрастният му събрат е в агония. На няколко пъти го бе чул да плюе кръв. Изправи се и пристъпи обгорения портал на църквата. Емар не беше там, където го беше оставил. Мартин плъзна поглед в мрака и забеляза стария рицар, приседнал до малък огън, чието пламъци се издигаха на тънки струйки през порутения покрив. Когато се приближи, забеляза, че Емар пише нещо. Беше писмо. До него се намираше и някакво странно приспособление с много ръчки и лостове, което Мартин никога до този момент не беше зървал. Емар вдигна глава и очите му проблеснаха. «Добре, че дойде. Имам нужда от твоята помощ», изрече той с дрезгав глас. Мартин се приближи колебливо. «Какво мога да направя за теб? Изглежда, че силите ми ме напускат», рече Емар и се прокашля. «Ела тук!» Изправи се и като вдигна кожената турба. Поведе Мартин по-навътре в църквата, където подът беше съставен от плочи, върху някои от които имаше имена и дати. Младият рицар осъзна, че това са гробове. «Тази ще бъде», отсече Емар, като спря пред плоча, върху която се четеше думата «Румити». Мартин се втренчи неразбиращо в Емар, не особено наясно какво точно се очаква от него. Старият рицар се усмихна болезнено и каза: «Моля те да я вдигнеш!» Без повече обяснения, Мартин извади меча си и повдигна над гробната плоча. «Задръж я така», каза Емар, коленичи и пъхна кожената турба в тъмния отвор. После кимна и добави: «Мисля, че така е добре». Много внимателно Мартин върна плочата на мястото й. Емар я прегледа, за да се увери, че намесата им ще остане незабелязана. После се изправи на крака и се затътри обратно към импровизирания им лагер, където се отпусна немощно на земята. Мартин се огледа в мрака, обзет от противоречиви мисли. Когато Емар от Виер за първи път го бе поканил да стане член на ордена, той се бе почувствал поласкан и щастлив. За първите 3 години тази чест се бе оказала напълно оправдана. Рицарите-тамплиери действително бяха благородна група изключително храбри мъже, посветили се на Бога, на човечеството и на църквата. Но сега, когато светите земи бяха изгубени, какво щеше да стане с тях? Вече нямаше абсолютно никаква представа за тяхната цел. На повърхността на съзнанието му изплуваха и други мисли, които от доста време не му даваха мира. С течение на времето си беше дал сметка за някакво неизказано напрежение сред членовете на ордена. От откъслечните фрази, които бе дочул от тук от там, знаеше, че между ордена и църквата съществуват търкания. Там, където според него трябваше да има близки връзки и доверие, той усещаше недоволство и подозрение. Дотолкова, че църквата бе отхвърлила скорошните им молби за подкрепление. И с този свой отказ за помощ бе предрешила окончателно съдбата на гарнизона в Акра. Възможно ли е църквата нарочно да е пратила тамплиерите на сигурно заколение? Той поклати глава, за да прогони тези светотатствени мисли. Разбира се, че не. Но после се сети за тайните срещи, които Уилям от Божио провеждаше с някои от старшите членове на ордена. Срещи, от които всички те се връщаха свъсени и сумтящи. Старши членове, като например Емар от Виер, чиято честност и откритост бяха сред качествата, които го правеха толкова близък приятел на Мартин. После дойдоха орнаментираното съндиче и тайнствените слова, разменени между Емар и Великия магистър, преди да се качат на Фалкън Темпъл. А сега и това. Може ли да му има доверие? Мартин! Стреснат, той се обърна към Емар, чието лице беше разкривено от болка. Обичайният му мощен глас се бе превърнал в тихо гъргорене. Знам какво си мислиш, но повярвай ми, че когато ти кажа. Има някои неща, които ти трябва да знаеш, ако искаш нашият орден да оцелее.
Уилям ми повери познанието и мисията, но не успя да довърши. Закашля се силно. После изтри уста и се насили да продължи. И двамата сме наясно, че моето пътуване свършва до тук. Вдигна ръка, за да възпре протеста на младия човек. Затова сега трябва да поверя това познание на теб. Налага се ти да довършиш мисията, която аз едва започнах. Мартин усети силен пристъп на вина заради несправедливите мисли, които си беше позволил да таи за този човек. Седни до мен, подкани го Емар. И след няколко секунди, през които старецът се опитваше да си поеме въздух, започна. В продължение на много години нашият орден пази една тайна, известна само на малцина сред нас. В началото тя е била известна само на деветима. И от тогава насам, само деветима тамплиери са имали честа да я съхраняват. Тази тайна лежи в основите на нашия орден. Именно тя е източникът на страховете и завистта, които църквата тъй към нас. Емар говори цяла нощ. Отначало Мартин просто не можеше да повярва. После неверието му бе заменено от нарастващ ужас, дори възмущение. Но като имаше предвид, че тази история излиза от устата на Емар, дълбоко в себе си той си даваше сметка, че разказът не би могъл да бъде фантазия. Колкото повече говореше умиращият рицар със слабия си, треперлив глас, толкова повече Мартин се изпълваше с осъзнаването на мисията си. Гневът му се замени с благоговение, а след това с пронизващо цялото му същество чувство за благородството на тяхната цел. Емар му беше като баща, а искрената отдаденост на стария рицар имаше огромна тежест в неговите очи. Истината проникваше бавно, но сигурно в душата му, изкристализираща все по-ярко с всяка следваща дума на Емар. Когато слънцето изгря, двамата продължаваха да говорят. Накрая, когато Емар завърши разказа си, Мартин остана смълчан за известно време. Накрая попита: «Какво точно искаш от мен?» «Написах едно писмо», каза му Емар. «Писмо, което трябва да бъде занесено на великия магистър в парижкия храм. Никой друг не трябва да го вижда». После подаде увитото в намаслена кожа писмо на Мартин, който установи, че не може да го разчете. «Шифровано е», кимна той. «За всеки случай, да не би да попадне във вражески ръце». Емар замълча, погледна навън и продължи. «Още сме на вражеска територия, а вие сте само четирима. Останете заедно до тогава, докато трябва, но после се разделете на две двойки. Тръгнете към Париж по различни пътища. Направил съм още едно копие от писмото. По едно за всяка двойка. Постарай се да обясниш на останалите важността на мисията, но в никакъв случай, повтарям, за нищо на света не им разказвай истината, докато не си убеден, че те грози неминуема смърт». Мартин се загледа в лицето на стареца и попита: «А какво ще стане, ако всички умрем по пътя?» «Какво ще стане тогава с нашия орден?» «Има и други», успокой го Емар. «Някои са в Париж, други – по други места. Истината никога няма да бъде изгубена». Поспря, за да си поеме дъх, след което продължи. «Някои от нещата, за които пише в писмото, са известни само на мен, макар да си мисля, че Хю може би също се е досетил за известна част. Но той никога няма да започне да те разпитва. Може и да не е наш брат, обаче е мъж, на когото може да се вярва безпрекословно. На Хю можеш да се довериш така, както аз се доверявам на теб». После Емар бръкна във вътрешността на коженото си пълто и извади оттам друго пакетче, увито в намаслена кожа. «Сега вземи второто писмо и го дай на другата двойка». «На Хюли?» «Не», поклати глава стария рицар. «Той не е член на нашия орден, а е възможно да настъпи момент, когато великият магистър на храма в Париж да е склонен да се вслуша единствено в думите на истински брат. Всъщност, смятам, че именно Хю трябва да бъде твоят спътник». Мартин кимна замислено, след което пророни: «А с теб какво ще стане?» Емар се закашля,
изтри устата си и младият рицар забеляза кръвта. До сега имахме късмет, но трябва да знаеш, че ви очакват множество опасности. Ако ви съпътстват болни или ранени, няма да можете да напредвате бързо. Нито после, нито сега. А както вече казах, моето пътешествие е към своя край. Не можем да те оставим тук, запротестира Мартин. Скърцайки с зъби от болка, Емар докосна ребрата си и промълви. След злополуката на кораба имах късмет, че изобщо успях да стигна и до тук. Голям късмет при това. А сега вземай писмата и тръгвай. По един или друг начин, ти трябва на всяка цена да стигнеш до Париж. Не забравяй, че на плещите ти вече лежи огромен товар. Мартин от Кармо кимна, а после протегна ръце и притисна до себе си своя най-добър приятел и наставник. После се изправи и излезе навън, където го очакваха другите. Каза им няколко думи, след което те се обърнаха и погледнаха към Емар от Виер, който кимна на всички подред. После се изправи бавно на крака и се насочи нестабилно към кладенеца. В ръцете си държеше уреда с ръчките. Мартин гледаше като зашеметен как старият му приятел разбива устройството в каменната стена, а после парче по парче го пуска в кладенеца. «Нека Бог да е с теб!» – прошепна Мартин. «А също и с нас!» После хвана юздите на един от конете и се метна на чуждоземното седло. Не след дълго четиримата ездачи се изнизваха в колона през руините на селото, повели след себе си резервните коне. После се насочиха на северозапад към неясната си съдба, в пълно неведение за опасностите, които ги очакваха по време на дългото им пътешествие към Франция. В мислите си Тес продължаваше да обикаля територията на мамелюките, когато гласът на Том Джансън прекъсна безапелационно средновековната й разходка и я върна с трясък право на земята. Налага се да приемем, че до този момент Ванс също е превел този текст. Избоботи кисело той. Райли автоматично кимна. Със сигурност. Тес постепенно си спомни къде се намира и все така сграбчила здраво принтираните страници, огледа лицата около себе си. Те не изглеждаха така прехласнати по значимостта на момента. За нея нещата стояха доста по-различно. Фактът, че имаше възможността да надзърне в живота действията, мислите и смъртта на тези легендарни мъже, я разтърси дълбоко. От друга страна, писмото представляваше и потвърждение на всичко, което интуицията й подсказваше още от нощта на обира в музея. През тялото й преминаха тръпките на очакването. Това би могло да бъде нейната троя, нейният Тутанкамон. Запита се дали някой от хората, седящи на масата до нея, е успял да проумее истинската значимост на нещата, за които тамплиерското послание намекваше, или интересът им към писмото се дължи единствено на възможността му да им помогне да разрешат един особено дразнещ случай. Изражението на Джансън не оставяше никакви съмнения в каква посока текат мислите на агентите от ФБР. Окей. За сега още не знаем за какво точно става въпрос тук, продължи той. Освен факта, че е достатъчно малко, за да бъде разнасено в кожена турба. Но сега поне ни е известно местонахождението. А къде е този Фонсалис? Обърна се той към Кендрикс. Съжалявам, но тук не мога да ви помогна, отговори мрачно Тери Кендрикс. По въпроса се труди цял екип, но за сега не са стигнали до нищо конкретно. Никъде не успяхме да открием данни за този град. Нищичко, смръщи се началникът. Поне за сега. Не забравяйте, че става въпрос за Европа от 13 век. Надали по онова време са имали директория търсене по карта в компютрите си. Картите от тогава са доста груби и примитивни, а от онзи период до нас са достигнали изключително малък брой от тях. Същото се отнася и до писмените текстове. За сега сме започнали от всичко, с което разполагаме, от онзи момент насам. Писма, дневници, такива работи.
момента ще ни трябва повечко време. Те забеляза как Джаксън се отпуска немощно в стола си и прокарва ръка през косата си. Лицето му беше като градоносен облак. Този човек очевидно не приемаше лесно поражението, когато ставаше въпрос за проучване на сигурни данни. Значи има вероятност и самият Ванс да не го е открил още, нали така? Обади се Джордано. Те се поколеба, но реши все пак да се намеси. Лично аз не бих разчитала на това. Той е един от най-добрите специалисти в целия свят в тази област. Отправките към подобни места обикновено не се откриват лесно в популярните четива, които вие преглеждате. По-вероятното им място са редките ръкописи от онази епоха, които са достъпни единствено на тесен кръг историци, в това число и на Уилям Ванс. Джансън се загледа в нея, обмисляйки думите й. Точно до него седеше монсиньор Де Анджелис. Погледът му беше прикован в нея, ала тя не бе в състояние да разчете мислите му. Поне той би трябвало да оцени стойността на момента, който всички току-що имаха привилегията да споделят. Но свещеникът не показваше някакви признаци на изненада, нито пък бе отронил и дума. Ясно. Значи трябва да разгадаем тази работа, ако искаме да хванем нашия човек, избоботи Джансън. После се обърна към Де Анджелис и заяви: Отче, вашите хора биха могли да ни помогнат по този въпрос. Естествено. Веднага ще уредя най-добрите ни учени да се заемат с проблема. Ние разполагаме с огромна библиотека. Убеден съм, че разкриването на мястото е въпрос на време. Точно времето е нещо, което не можем да си позволим, заяви Джансън и се обърна към Райли. Нашият човек със сигурност вече се готви да тръгне, а може и да е напуснал страната. Ще уведомя колегите от митниците и границите да го включат на първо място в списъците си, кимна Райли. Бюрото за охрана на митниците и границите имаше за задача да следи кой и какво напуска или влиза в Съединените щати. Където и да е точно, все трябва да е някъде из източните части на Средиземноморието, нали така? Обърна се към Тес. Възможно ли е да стесним максимално възможните дестинации на Ванс? Тес прочисти гърло, обмисляйки въпроса. Накрая отговори. Би могло да бъде навсякъде. Корабът е бил отклонен драстично от курса си. Разполагаме ли с карта на областта? Разбира се. Тери Кендрикс протегна ръка, придърпа към себе си клавиатурата и заштрака по нея. Не след дълго върху големия екран на конферентната зала се материализира карта на източното Средиземноморие. Те се изправи и се приближи към екрана. Както става ясно от писмото, те са напуснали Акра, която е точно тук, където сега е Израел, северно от Хайфа, и са отплавали за остров Кипър. Вероятно първо са плавали на север, преди да завият на запад, а лабурята ги е връхлетяла преди да успеят дори да се приближат до острова. Продължи да оглежда картата, а през това време съзнанието й отново се върна към онзи страховит ден и започна да рисува мрачни картини от пълното им с опасности пътешествие, все едно тя беше с тях. Тес се овладя и се концентрира върху поставената й задача. Всичко зависи от това, в коя посока ги е запратила бурята. Дали ги е изтласкала на изток от острова, в който случай те би трябвало да са били изхвърлени на сирийския бряг или към югоизточния бряг на Гърция някъде тук. Посочи маршрута с пръст. Или пък са минали на запад от Кипър, към югозападния бряг на Турция, от пролива на Анталия до остров Родос. Районът е големичък, и сумтя Джансън. Цялата брегова ивица тук има почти еднакъв терен, отбеляза Тес. А в писмото не се съдържа нищо, което да ни подскаже някакъв конкретен детайл. Но ако разсъждаваме логично, налага се да заключим, че надали са били на голямо разстояние от брега, щом са успели да го зърнат насред такава унищожителна буря. Райли също разглеждаше картата. Можем да започнем, като уведомим нашите хора в Турция и Сирия.
Джансън сбърчи объркано чело. И какво според вас си мисли този Ванс? Че каквото и да е онова, което тамплиерите са заровили, все още си седи там и го чака. Както се разбира, писмото е успяло да се добере някакси до Франция. Той откъде знае, че тамплиерите не са изпратили там свои хора, за да го вземат? Тес си спомни за легендата, който й беше разказал Бил Ванс. Там се говореше за човек, който никога повече не се бил усмихнал. Ключът към разрешаването на загадката е времето. Ванс каза, че старецът, който е показан ръкописа на свещеника. Нали си спомняте, онзи, който побелял за няколко минути, когато чул новината. Бил един от последните оцелели тамплиери. Жак Дюмоле и останалите са изгорени на клада още през 1314 година. Случката с умиращия тамплиер е доста след това. А това са повече от 20 години след потъването на кораба. Според мен Ванс се надява, че щом до тогава не са успели да си вземат онова нещо, то надали после е имало някой, който да го направи. В залата се възцари мълчание. Информацията им беше дошла малко в повече, особено като се имаше предвид, че присъстващите в залата нямаха опита на тест да разгадават бързо загадките на далечното минало. Пръв заговори Кендрикс, който като че ли единствен бе в състояние да оцени до някъде стойността на откритието, за което ставаше въпрос днес. Ще направим няколко симулации на маршрута на кораба. Ще отчетем като допълнителни фактори сезонните ветрове, теченията, изобщо неща от този род. И ще проверим дали някой от детайлите в текста пасва с географските особености на региона, след което ще се опитаме да ви предоставим по-конкретни предположения за неговото местонахождение. Може би няма да е зле да въведете и данни за всички останки от кораби, открити в региона. Обади се Том Джансън. Кой знае? Може пък някой от тях да се окаже именно. Falcon Temple. И се обърна към Де Анджелис. Нали ще ни информирате за всичко ново, което откриете? Непременно. Стига да има такова, отговори свещеникът с непроницаемо спокойствие. Райли изпрати Тес до асансьорите. В момента там нямаше никой друг. Тя тъкмо се канеше да натисне бутона за слизане, когато внезапно се обърна и го погледна. Бях доста изненадана, когато ми се обади да дойда днес. Имам предвид, след онова твое неочаквано изчезване от къщата. Агентът се свъси и потри чело. Да, денят се бе оказал доста дълъг. Да, и сигурно никога няма да си простя, че го направих. Тук изражението му стана изключително сериозно. Ако трябва да бъда пределно честен с теб, много се двоумях дали да ти се обадя. Е, в такъв случай се радвам, че не чак толкова досадното твое аз е спечелило. В този момент той си даде сметка, че тази дяволита нейна усмивка определено му харесва. Всичко в нея го привличаше. Спомни си въодушевлението, което се изписа на лицето й, когато зърна копието на декодера в залата днес. Усещането беше заразително. Тази жена все още бе в състояние да изпита силно, истинско, неподправено удоволствие от живота. Нещо, което като че ли обягваше на повечето хора в наши дни, а лично на него му бе обягвало откакто се помнеше. Виж какво, Тес, знам колко важно е всичко това за теб, но... Тя веднага се възползва от кратката пауза. Ами ти? Какво означава всичко това за теб? Той примигна, напълно неподготвен за въпроса. Не беше свикнал да го разпитват за вътрешните му мотиви. Не и когато работеше по някакъв случай. Мотивите бяха даденост. Или поне обикновено беше така. Какво имаш предвид? Питам те дали пъхването на Ванс зад решетките е единственото, което те вълнува във връзка с този случай. За него отговорът беше пределно прост. На този етап не мога да си позволя да гледам на нещата по друг начин. Въобще не ти вярвам, разпали се тя. Стига, Дешон! Не се опитвай да ме заблуждаваш, че и ти не си заинтригуван.
Та те са написали закодирано послание за Бога. Писали са за нещо, от което е зависело цялото им бъдеще. И точно заради това нещо са ги изгорили на клада, изтребили са ги, разбили са напълно техния орден. Не те ли гложди поне малко любопитство, какво точно е заровено в онзи стар гроб там? На Райли му беше доста трудно да устои на ентусиазма, който се излъчваше от цялото и същество. Нека първо го заловим. Вече твърде много хора загинаха заради това. Много повече, отколкото си мислиш. Ако включиш и всички тамплиери, които са загинали в онези години. Думите й го накараха да погледне на ситуацията по начин, по какъвто той не я бе виждал до този момент. За първи път започна да си дава сметка за значимостта на онова, с което си имаха работа. Но същевременно знаеше, че по-голямата картина ще трябва да почака. На този етап негов приоритет беше единствено обирът на музея Метрополитън. Виждаш ли? Ето за това не исках да те въвличам повече в тази работа. Както виждам, ти си вече доста навътре в нея, а това определено ме тревожи. И въпреки всичко ми се обади. Ето е отново тази игрива усмивка. Добре да е вярно. Струваше ми се, че бихме могли да се възползваме още малко от помощта ти. С малко повече късмет можем и да успеем да го хванем, докато пресича някоя граница, но междувременно няма да е зле някой от нашите хора да го очакват в Фонсалис, където и да се намира той. Тес натисна бутона на асансьора и отбеляза. Веднага си слагам шапчицата за гениално мислене. Загледа се в нея. Ъгълчетата на устните извити лекичко. Зелените й очи, проблясващи дяволито. Поклати глава и не успя да се въздържи да не се засмее. Откакто те познавам, имам чувството, че никога не си я сваляла. О, историята познава и други случаи. Изчуролика тя и го погледна игриво. Макар и твърде рядко. Чуха се две тихи извънявания и вратите на асансьора се разтвориха. Вътре нямаше никой. Райлия проследи как влиза и напомни. И ще бъдеш внимателна, нали? Нищо подобно. Възнамерявам да бъда напълно, безогледно, непростимо безразсъдна, изрече тя, като задържаше вратите. Не му се предостави възможност да отговори, защото точно в този момент вратите се затвориха и тя изчезна от погледа му. Райли остана така за момент, все още с образа на усмихнатото й лице в съзнанието си, но познатото извъняване на друг пристигащ асансьор бързо го върна към мрачната действителност. Когато излизаше от сградата, Тес продължаваше да се усмихва. Вече бе сигурна, че между нея и Райли действително става нещо и усещането й харесваше. Не беше танцувала този танц доста отдавна. И както в чувствата, така и в работата ранната фаза и допадаше най-много, направо обожаваше изправенето пред неизвестното. Само стой и гледай как се прави аналогия между археологията и мъжете. Помисли си тя. Но после се намръщи, когато си даде сметка, че както и в археологията, така и в началото на дадена връзка, мистерията и оптимизмът никога не успяваха да оправдаят надеждите й. Но може би този път всичко щеше да бъде различно. И на двата фронта. Да бе, как не? Едно нещо не й даваше мира в хладната пролет на привечер. И това беше настояването на Де Анджелис, че тайната има нещо общо с алхимията. Тази мисъл я беше обсебила, но колкото повече я разнищваше, толкова по-невероятна и се струваше. При все това пратеникът на Ватикана изглеждаше напълно убеден в истинността й. Формула за превръщането на оловото в злато. Кой не би положил максимални усилия, за да я скрие от очите на жадните за богатства? Не, не. Нещо определено не се връзваше. Най-интригуващото от всичко бе забележката на Емар, че бурята е била знак за Божията воля. Че той е искал морето да погълне онова, което са носили, и да го погребе завинаги. Откъде на къде? А после идваше и въпросът с размерите на въпросното нещо. Мощехранителница.
дребно ковчеже. Какво толкова важно би могло да съдържа то, че стотици мъже да убиват и да умрат за него? Фонсалис, ако искаше да остане в играта, трябваше веднага да разбере къде е това място. Очевидно и предстоеше нова поредица от безсънни нощи. Знаеше също така, че ще й се наложи да проведе няколко трудни разговора с майка си, в които да й каже, че вероятно ще минат малко повече дни, докато пристигне при тях в Аризона. Де Анджелис се отби за кратко в стаята си в общежитието. Потънал в мрачни мисли във връзка с надвисналия проблем, той се отпусна на ръба на твърдото си легло и набра Рим. Свърза се директно с колега, доста отдалечен от кръга на кардинал Мауро Бруньоне. Точно сега не желаеше да му бъдат задавани провокиращи въпроси. Напълно наясно, че предимствата, с които доскоро бе разполагал в проследяването на четиримата рицари, бяха отдавна изгубени и също така, давайки си сметка, че близостта до разследването, която му бяха осигурили, вече не служеше изобщо на тяхната цел, той знаеше, че не след дълго ще му се наложи да тръгне по свой собствен път. Даде съответните заповеди, за да се подсигури, че всичко ще си бъде на мястото, когато реши да тръгне, защото, ако се стигнеше до там, щеше да се наложи да действа много бързо. След като свърши тази работа, той извади от куфарчето си няколко снимки. Разгърна ги на леглото си и ги разгледа една по една. Как Тес влиза и излиза от Федерал Плаза. Как излиза и се връща в къщата си. В кабинета й в института Манукян. Снимки в далечен план, в среден, в близък. Дори и поставена в неясната двоизмерност на фотографията, тя излъчваше същата самоувереност и решителност, които демонстрираше и в истинския живот. Освен това, беше доказала, че е пълна с въображение и ентусиазъм. За разлика от агентите на ФБР, тя се бе отърсила бързо от ограниченото възприятие на нападението като обикновено кражба. Нейните професионални познания, отдавнашното й познанство с Уилям Ванс, още преди той да я отвлече, всичко това я превръщаше и в много полезен съюзник, и в изключително опасен противник. Де Анджелис докосна една от снимките, като почука с пръст по челото й. Умно момиче. Умно, страшно умно при това. Ако някой въобще успееше да разболи тази загадка, той преспокойно би заложил точно на нея. Но паралелно с това свещеникът знаеше, че тя надали ще пожелае да сподели откритието си с тях. Със сигурност щеше да се наложи да й бъде отнето със сила. Каза си, че ако тя остане тук, в Нью-Йорк, само ще го улесни. Нямаше да му се налага да се занимава с нея. Тя щеше да бъде просто извън общата картина. Той щеше да се погрижи за останалите, а доколкото зависеше от него, тя щеше да продължи да се радва на живота. Ако обаче реши да се включи в преследването, щеше да му се наложи да я очисти. А точно в този случай, за него щеше да бъде по-лесно и по-чисто, ако я елиминира далеч от Нью-Йорк. Съвсем скоро времето щеше да покаже по кой от двата пътя ще му се наложи да тръгне. Тес бе загубила всякаква представа за времето, но от разхвърляните около нея чаши кафе, както и от количеството кофеин, протичащо през вените й, се досещаше, че вероятно са минали доста часове, откакто се бе заковала пред своя компютър в института Манукян. Офисът беше пуст. Гълъбите и връбчетата навън също си бяха легнали отдавна, а градината тънеше в пълен мрак. Чакаше я още една дълга, разочароваща нощ. Последните два дена й бяха като в мъгла. Беше отишла в библиотеката на Колумбийския университет, беше останала там, докато накрая буквално не я изритаха, защото трябваше да затварят. Това стана в 11 вечерта. Беше се прибрала вкъщи малко след полунощ с цяла камара книги под мишница. Зае се да, ги преглежда една по една, докато накрая не я обори сънят, точно когато слънцето облизваше с първите си лъчи прозореца на спалнята й.
но само след час и половина бе стресната безмилостно от алармата на радиочасовника до леглото й. И сега, с помътнели очи и тъмни сенки под тях, тя продължи да преглежда малката планина от книги на бюрото й, част от които бе донесла със себе си, а друга част от института. От време на време нещо проблясваше в съзнанието й и тя веднага го въвеждаше за търсене в интернет, благославяйки търсачката Google за часовете, които й беше спестила, и проклинайки невинната машинка всеки път, когато не успяваше да й подаде нищо смислено. За сега последното като че ли натежаваше везните. Обърна се към прозореца и разтърка очи. Сенките в градината се преливаха. Установи, че не е в състояние да се концентрира. Очите й буквално се бунтуваха срещу това издевателство над тях. Не че имаше нещо против. Кратката почивка нямаше да й се отрази зле. Не си спомняше кога за последен път е изчела толкова много книги за толкова кратък период. Съзнанието й се бе запечатала една единствена дума, а досега никъде не бе успяла да отрие отправка към нея. Фонсалис, втренчена невиждащо в нощта, погледът й неволно падна върху голямата върба в градината. Тя си стоеше спокойно там, нежните й клонки се полюшваха от лекия нощен бриз, а силуетът й се очертаваше неясно на фона на уличните лампи, чиято светлина отскачаше над високата тухлена ограда зад дървото. Сведе поглед към празната пейка под върбата. Двете изглеждаха толкова не на място тук, в сърцето на големия град. Толкова тихи и идилични. На Теси се прииска да излезе навън, да се свие на пейката и да спи дни наред. И точно в този миг през съзнанието й премина някакъв образ. Спомни си за месинговата табела, поставена встрани, близо до основата на плачещата върба. Табела, която беше чела стотици пъти. Дървото беше внесено в щатите преди повече от 50 години с големи почести от арменския основател и благодетел на института. Той беше уредил пренасенето му по море от неговото родно село, в памет на баща му, убит заедно с 200 други арменски интелектуалци и видни общественици в първите дни на геноцида от 1915 година. Дървото било избрано заради символиката му, свързваща го с сълзите. Плачещите върби се срещат изключително често по гробищата почти в целия свят, от Европа до Китай. Асоциацията датира още от Стария Завет, където се разказва, че след като Давид се оженил за Вицавее, пред него се появили два ангела, които го убедили колко е греховен, при което той се хвърлил на земята и започнал да рони горчиви сълзи на разкаяние. Плакал 40 дена и 40 нощи. През тези 40 денонощия той уж бил изплакал толкова много сълзи, колкото би трябвало да изплаче цялата човешка раса заради греховете си от този момент, та чак до деня на страшния съд. Двата потока сълзи изтекли към градината, където израснали две дървета. Ливанското дърво, от което непрекъснато капят сълзите на тъгата, и плачещата върба, свела унило клоните си. Мисълта на Тес се втурна към надписа върху месинговата табела до върбата в градината. Той буквално изникна в съзнанието й. Спомни си, че там дървото се описваше като принадлежащо към по-широкия вид Витиса X. Освен това си спомни, че надписът уточняваше конкретното име на плачещата върба в ботаническата класация. Soyx baby onyxa. Боже, но разрешението на загадката беше буквално пред очите й. Следващата сутрин завари Райли и Джордано на бюрата им в Федерал Плаза, стиснали телефонни слушалки до ушите си. Райли тъкмо получаваше най-новата информация от Тери Кендрикс. Новините не бяха добри. Големите мозъци в Агенцията за национална сигурност бяха все още в пета глуха по отношение на името Фонсалис. Кендрикс го предупреди, че от този момент нататък напредъкът ще бъде още по-бавен.
Телефонните разговори с приятели, експерти из целия свят не бяха дали резултати, електронната база данни също беше изчерпана. Аналитиците вече се били примирили и започнали да работят по традиционния начин. Чрез книги, като ги четели в най-буквалния смисъл на думата, търсейки отправки към местонахождението на въпросния гроб. От другата страна на бюрото Джордано му кимна мрачно, привършвайки своя телефонен разговор. Райли веднага усети, че каквито и да бяха новините на партньора му, в тях определено имаше някаква нотка на спешност. Колегата му скоро потвърди подозренията му. Обаждането беше от Стив Бучински. Тази сутрин бил открит труп на мъж в уличката зад жилищна сграда в района Астория на квартал Куинс. Значимостта на находката се състоеше в това, че в тялото на мъжа са открити следи от лидокаин. Освен това, по врата си имал издайнически белези от игла. Името на жертвата било Мич Адисън. Агент Райли бе споходен от крайно неприятното чувство, че този случай вече му се измъква изпод ръцете. «Как е загинал?» – попита той. «Паднал от покрива». «Паднал, скочил или бутнат? Ти сам отгътни». Райли се облегна на стола си и разтри уморено очи. Трима от общо четирима. Единият все още е на свобода. Въпросът е дали ще изникне и той от някъде с белека от игла във врата или е вече някъде в средата на Европа. Плъзна поглед из залата и точно в този момент забеляза, че свещеникът влиза през двойните врати, които ги отделяха от асансьорите. Фактът, че беше дошъл тук лично, бе повече от показателен, че не разполага с никакви конкретни следи. Мрачното изражение на лицето му, когато приседна до Райли, потвърди подозренията на агента. «Опасявам се, че колегите ми в Рим за сега не са достигнали до нищо конкретно. Продължават да търсят обаче. И ние сме в задънена улица, отче». «Ясно», кимна Де Анджелис, след което си нагласи на лицето блага усмивка. «Щом нито нашите учени, нито вашите експерти не са успели да го открият. Вероятно, и вашият човек среща редица трудности в тази насока». Дълбоко в себе си Шон Райли знаеше, че колкото и да им се искаше да е така, не беше. На всички големи библиотеки из страната бяха разпратени снимки на Уилям Ванс, но досега никаква вест от никъде. Ванс или вече бе наясно на къде трябва да тръгне, или разполагаше със собствени източници, до които ФБР нямаше достъп. И в двата случая обаче нещата не предвещаваха нищо добро. Свещеникът замълча за момент, след което отбеляза. «Госпожица Чайкин, тя ми се струва изключително изобретателна». «Ка?» – подсмихна се Райли. «Убеден съм, че точно сега, докато ние с вас разговаряме, тя продължава да си скубе косите в търсене на някаква следа». Това като че ли потвърди предположенията на Де Анджелис. «Обаждала ли ви се?» «Все още не». Свещеникът само кимна. Райли усещаше, че нещо го тревожи, че се чуди дали да попита нещо. «Какво има, отче?» Свещеникът попогледна сконфузено, след което отбеляза бавно. «Не съм много сигурен. Просто съм леко разтревожен. Това е всичко». «За какво сте разтревожен?» Свещеникът стисна устни и рече. «Сигурен ли сте, че тя ще се обади?» «Имам предвид, ако открие нещо». Излизащи от устата на Де Анджелис, тези думи определено задачиха агента. «Да не би да не й вярва?» Приведе се към него и попита. «Какво ви кара да мислите така?» «Ами, тя ми изглежда доста въодушевена по този въпрос. Нали в крайна сметка това е нейната област? А откритие като това? Знаете, че хората са се прочували и за по-малко. Ако се опитам да се поставя за момент на нейното място, питам се какви ли биха били приоритетите ми. Да заловя този Ванс или да открия сам нещо, за което всеки археолог би дал доброволно дясната си ръка? Да информирам ли властите и по този начин да рискувам да се лиша от заслужените овации? Или да тръгна сам да търся находката?
Свещеникът говореше тихо, но изключително настойчиво. Тя прави впечатление на изключително амбициозна млада жена, а амбицията често кара хората да избират. Как да се изразя? Не чак толкова благородния път. Думите на Де Анджелис продължаваха да кънтят в съзнанието на Райли, много след като свещеникът си беше отишъл. Дали ще се обади? Ами ако пратеникът на Ватикана се окажеше прав. Каква причина имаше тя, за да му се обади? Ако успее да открие мястото и го даде на ФБР, натам веднага ще се отправят агенти, за да хванат Ванс, за случая ще бъдат привлечени и местните власти и ситуацията бързо ще излезе от контрол. И за самото търсене на находката нямаше да остане никакво място или време. Приоритетът в този случай, поне що се отнасяше до властите, бе да се залови един беглец. Археологическото откритие нямаше никакво значение за тях. И все пак били била тя толкова безразсъдна, че да. Наистина ли би тръгнала за там съвсем сама? През тялото му преминаха тръпки. Не, това е истинска лудост. Протегна ръка към телефона и веднага набра домашния й номер. Никакъв отговор. Остави го да звъни, докато накрая не се включи телефонния й секретар, след което затвори, без да остави съобщение. После опита мобилния й телефон. Той звъня 5 пъти, след което се включи гласовата поща. С все по-нарастващо притеснение Райли затвори и набра вътрешната телефонна централа. Само след секундит го свързаха с полицая, паркиран пред къщата на Тес. Виждали ли сте я днес? Отговорът на полицая беше абсолютно убедителен. Не и от когато се прибра в къщи късно онази нощ. Вътрешните предупредителни светлинки на Райли замигаха в червено. Нещо не беше наред. Ама никак не беше наред. Моля ви да отидете до вратата й и да се уверите, че жената е добре. Оставам на линия. Полицаят очевидно вече ставаше, когато изрече. Никакъв проблем. Райли зачака притеснено. Секундите си течаха. Представи си как полицаят пресича улицата, как тръгва по пътеката на предния двор, как изкачва 3-те каменни стъпала и как натиска звънеца. Ако е горе, ще й трябват още няколко секунди, докато отвори. Точно в този момент би трябвало вече да отваря. Нищо. Колкото повече напредваше времето, толкова повече нарастваше и тревогата му. А след това до ушите му достигна гласът на полицая. Не отваря. Погледнах отзад. Всичко е наред. Никакви признаци за насилствено проникване в къщата. Но доколкото схващам, тя не е вътре. Райли вече превключваше на 3-та предавка. Добре, слушайте сега. Извика, като направи знак на Джордано. Искам да влезете в къщата още сега и да ми потвърдите, че наистина е празна. Ако трябва, влезте със сила. Джордано се изправи и прошепна. Какво става? Райли вече си присягаше към друг телефон. Свържи се с охрана на митниците и границите. Когато зърна озадачението в очите на партньора си, постави ръка на телефонната слушалка и бързо добави. Мисля, че те се опитва да ни се изплъзне. Застанала на опашката за регистрация пред гишето на турските авиолинии на летище Кенеди, те се вторачи в дисплея на мобилния си телефон. Екранът отказваше да покаже кой я търси и тя реши да не отговаря. Знаеше, че обаждането е от някоя проследяваща централа, а никой от евентуалните обаждащи се от подобно място не беше добре дошъл точно сега. Не можеше да бъде Лео от института. Лизи сигурно вече му е предала неясното. Тайнствено обяснение за отсъствието на Тес. Що се отнася до Дък? Никакви огризения по този въпрос. Обаче Райли. Нещо заседна в гърлото й. Не й беше приятно, че му причинява подобни главоболия. Това беше едно от най-трудните решения, които й се наложи да вземе. Но сега, когато вече бе тръгнала, не можеше да си позволи да говори с него. Пъхна телефона обратно в чантата си,
скоро стигна до гишето за регистрация и се впусна в мъчителната процедура. Накрая премина в залата за заминаващи и веднага се огледа за барче, за да се подкрепи с така необходимото и кафе. Не можеше да повярва, че наистина го прави. Докато си седеше тук, осъзна, че най-сетне има възможност да осмисли и последните събития. Последните 24 часа, от мига, в който усети, че е напипала нещо, до окончателното откритие и бяха като в мъгла, предизвикана от мощния прилив на адреналин. Страховете и опасенията й изпълзяха отново от съзнанието й. Какво си въобразяваш? Да тръгваш сама към забутаните кътчета на Турция. Ами ако попаднеш на Ванс, да не говорим за останалите хаховци, които също биха могли да се окажат наоколо. Тази страна надали би могла да се определи като най-безопасната на този свят. Американка, сама в турската пустош, да не би да си откачила. Паниката, свързана с физическото й оцеляване, скоро отстъпи пред нещо, което я притесняваше още повече. Шон Райли. Тя го беше излъгала. Отново. А между тях назряваше нещо, което й харесваше и много й се искаше да се задълбочи, макар да усещаше, че друго нещо го възпира. Запита се дали вече не е сложила край на всички шансове двамата да се съберат. Първият път й се стори, че й се беше разминало. Тогава имаше смекчаващи вината обстоятелства, а и той беше проявил огромно разбиране. В интерес на истината беше се държал чудесно. Ала сега, когато отново беше сгафила, толкова ли много значи всичко това за теб, Тес? Неспокойното й мечтание бе прекъснато рязко от сянката, паднала пред очите й. Усети нечие присъствие. Отвори очи. Райли стоеше там, извисяващ се мрачно над нея. Не изглеждаше никак приятно изненадан, че я вижда. Какво си въобразяваш, че правиш? Наруши той напрегнатата тишина. Тя не беше особено сигурна как да отговори. Точно в този момент високоговорителите обявиха началото на качването в самолета. От всички страни около тях наставаха пътници, които се стълпиха пред входа на ръкава. Райли ги изгледа и видимо направи усилие да се овладее, преди да се отпусне шумно на стола до нея. «Кога възнамеряваше да ми кажеш?» Тя си пое дълбоко дъх и гузно изрече. «Когато стигна там, щеше да ми пратиш картичка ли, по дяволите, Тес?» Очевидно нищо от онова, което ти казах, не е проникнало в главата ти. «Виж какво аз!» Той поклати глава и вдигна ръце, за да я прекъсне. «Да, знам, много съжаляваш, това за теб е много важно. Шанс, който се открива веднъж в живота, решаващ за цялата ти кариера. Тази песен вече съм я слушал, но като гледам, ти очевидно си твърдо решена да бъдеш убита. Не мога просто да си стоя и да гледам как всичко се измъква изпод ръцете ми. Другите трима ездачи от онази нощ. Мъртви са, разбрали? При това смъртта им не е била никак приятна. Не може да се каже, че са починали кротко в съня си. Мислиш, че ги е убил Ванс?» Дръпна се ужасено Тес. «Или той, или някой, който е свързан с него. И в двата случая, онзи, който го прави, е все още на свобода и както изглежда убийствата, въобще не го притесняват. Разбираш ли какво искам да ти кажа? Ами ако той все още не е разгадал посланието? Смятам, че ако беше така, ти щеше да бъдеш удостоена с още едно посещение. Предположението ми е, че той вече знае мястото. И какво ще правим сега?» Въздъхна тя. Райли я огледа, очевидно питайки се същото. «Сигурна ли си, че попадението ти е правилно?» «Да!» кимна простичко тя. «Но не искаш да ми кажеш къде точно се намира, така ли?» «Предпочитам да не ти казвам», поклати глава тя. «Макар да съм убедена, че можеш да ме накараш и със сила, нали?» Високоговорителите над тях отново подканиха последните пасажери на турските авиолинии да се качат на борда на самолета. Те се обърна към него и изрече:
това е моят полет. Той се загледа след последните пътници, които се насочваха към ръкава. Още ли си сигурна, че искаш да го направиш? Да, абсолютно, кимна тя. Остави на нас да се оправим, моля те. Ти ще получиш пълни права над каквото и да било откритие там. Ще направя всичко възможно да е така. Но нека първо да го махнем от пътя ти. Тя го погледна в очите и изрече тихо. Не е само за правата и славата. Това е моят живот. Ти не знаеш, но международните открития понякога се превръщат в доста мръсна игра. Борба за територии. Усмихна се колебливо и попита. Е, вече може ли да тръгвам или смяташ да ме арестуваш? Челюстта му се стегна. Не съм далече от подобна мисъл. Изражението му не даваше никакви признаци, че се шегува. И по какво обвинение? За сега не знам. Все ще измисля нещо. Нищо чудно да ти пъхна две пакетчета дрога в джоба. Направи се, че претърсва джобовете си. Знам, че имах някъде тук нещо. Лицето й най-сетне се отпусна. Обаче неговото стана още по-сериозно, когато изрече. В състояние ли съм да сторя нещо, което да те накара да промениш решението си? Хареса и начинът, по който това прозвуча. Може пък да не е развалила все още всичко. Изправи се и отговори. Ще се оправя. Той също се изправи и за миг двамата стояха и се гледаха. Тя го очакваше да каже нещо друго, но той не проговори. Някаква малка част от нея като че ли се надяваше той да я сграбчи и да й забрани да тръгва. Но Райли не помръдна. Тя се обърна към входа на ръкава, после обратно към него и прошепна. В такъв случай до скоро. Той не отговори. Те тръгна напред и стигна до неестествено веселата жена, която приемаше бордните пропуски. Извади си паспорта и когато го подаде, се обърна назад към Райли. Той продължаваше да стои и да я гледа. Тя си залепи на устните слаба усмивка, а после се обърна и пое напред по ръкава. Четирите двигателя на самолета вече боботеха. Тес получи място до прозореца за 10-часовия полет и с облегчение видя, че седалката до нея е свободна. Докато наблюдаваше как наземният екип разчиства последните обслужващи машини около самолета, тя усети странна смесица от възбуда и лоши предчувствия. Не можеше да не се вълнува заради пътешествието, което й предстоеше. И все пак съобщението на Райли за загиналите я притесняваше не на шега. Наложи си да блокира неприятната картина, която въображението й рисуваше и се опита да се самоуспокои. В крайна сметка, ако вземеше някои основни предохранителни мерки, всичко щеше да бъде наред. Поне така се надяваше. Тък му протягаше ръка, за да извади едно от списанията, които всяка авиокомпания предоставяше на разположение на пътниците си, когато в далечния край на самолета забеляза някакво раздвижване. Цялото й тяло се стегна, когато видя, че причинителят му е самият Райли, който вече си проправяше път по пътеката към нея. Подяволите! Значи е променил решението си. Идва, за да я свали от самолета. Вторачена изумено в него, тя усети прилив на гняв. Когато той се приближи, тя се сгуши до прозорчето и простена. Моля те, не го прави! Не ме сваляй от самолета! Нямаш никакво право. Аз ще се оправя. Така де, нали и там имате хора? Те могат да ме наглеждат, ако трябва. Ще се справя. Знам, изрече той с напълно безизразна физиономия. А после се отпусна преспокойно на мястото до нея. Тес се ококори. Той пое небрежно списанието от ръцете й, закопча колана си и делово попита. Смяташ ли, че ще ни предложат някой свестен филм? Мъжът, който седеше 6 реда зад Тес, не се чувстваше удобно. Мразеше да пътува със самолет. И омразата му нямаше нищо общо със страха от летене. Просто не можеше да издържа да седи затворен часове наред в консервна кутия, в която не му разрешават да пуши. Цели 10 часа.
при това без да броим времето, прекарано в терминала на летището, където пушенето също беше забранено. Смотана държава на заместители. Иначе досега имаше голям късмет. Тъй като му беше поставена задача да не изпуска Тес от очи, той бе принуден да се задоволи с твърде неудобно за наблюдение място поради полицейската охрана пред къщата й. Но от друга страна, ако се бе разположил по-наблизо, щеше да я изпусне, когато се измъкна отзад. Жената пресече два съседски двора, а после излезе на улицата, откъдето се качи в такси, очакващо я само на няколко метра от неговия наблюдателен пост. Той бе предупредил веднага Майкъл Де Анджелис, след което бе отпрашил право към аерогарата. От ъгълчето си в залата за заминаващи наблюдаваше Теси и Райли, без никаква опасност да бъде забелязан. Нито един от двамата нямаше представа за неговото съществуване. Беше звъннал на два пъти на Де Анджелис от мобилния си телефон. Първия път, за да го уведоми, че Тес е получила позволение да се качи на борда на самолета. Втория път, малко след това, вече от борда на самолета, когато едва свари да уведоми свещеника за появата на Райли, преди разговора му да бъде прекъснат любезно от стюардесата. Приведе се и погледна напред към двете си мишени. Между пръстите си въртеше малък диск, не по-голям от петаче. Веднага му направи впечатление, че агентът от ФБР не носи никакъв багаж. Не, че това имаше някакво значение. Личният багаж на Тес се състоеше от малка чанта с колелца, напъхана в багажника над главата й. Именно тя беше неговата главна цел. Докато ги съзерцаваше, реши, че не е необходимо да пришпорва нещата. Полетът щеше да бъде дълъг и повечето от пътниците, включително и неговите обекти, на някакъв етап щяха да заспят. С малко повече търпение, все ще намери подходящата възможност да й пъхне проследяващото устройство. Така, поне щеше да си осигури някакво разнообразие по време на това свръхдосадно пътуване. Помести се на седалката и се смръщи, когато стюардесата се наведе, за да провери дали си е закопчал колана добре. Мразеше строгата дисциплина по самолетите. Чувстваше се така, сякаш се е върнал в шести клас. Никакво пушене, никакви разговори по телефона. И вече не може да нарича стюардесите стюардеси, а помощници в полета. Идиотщина! Какво следва? Да иска позволение, за да отиде до тоалетната ли? Извърна се в бесен към прозорчето и натъпка в устата си поредните две дъвки, с които заместваше тютюна. Когато Джо Плънкет се обади, Де Анджелис тък му пристигаше на летището Тетърборо в Нью-Джерси. Малкото летище бе далеч по-тиха и ефективна алтернатива за набързо организираното му пътуване. Намиращо се на десетина километра от Манхатън, то бе предпочитано място за излитане на знаменитости, важни клечки от света на бизнеса и техните частни реактивни самолети. Седнал на задната седалка на Линкълна, свещеникът беше почти неузнаваем. Беше заменил скромното си свещеническо облекло с елегантния черен костюм на зегна, към който беше привикнал повече. И въпреки налегналите го огризения по отношение на свещеническата екичка, в крайна сметка се бе спрял надалеч по-удобната синя риза. Беше захвърлил и смотаните, непрекъснато зацапващи се очила, които бе носил по време на престоя си в Манхатън, на тяхно място вече се мъдреха неговите обичайни очила без рамки. Очуканото му кожено куфърче също бе изчезнало, заменено от елегантно алуминиево бижу, което лежеше до него на задната седалка на лимузината. Докато се качваше по стълбичката на Гълфстрима, той отново погледна часовника си и направи бързи изчисления. Знаеше, че е в добра форма. Вероятно щеше да се приземи в Рим, малко преди Теси и Райли да кацнат в Истанбул. Гълфстрим четвърто римско беше не само един от малцината частни реактивни самолети, които бяха в състояние да достигнат до Рим без презареждане,
но и много по-бързо, отколкото масивния Airbus с 4 двигателя, с който летяха неговите мишени. Така че щеше да разполага с достатъчно време, за да събере екипировката, необходима за завършването на мисията му, и въпреки всичко да ги настигне там, накъдето бяха тръгнали. Настани се в удобната седалка и отново се замисли за дилемата, която представляваше Тес Чайкин. Що се отнася до ФБР, единственото, от което те се интересуваха, бе да пъхнат Уилям Ванс зад решетките заради онова, което бе извършил в музея. Тя обаче преследваше нещо друго. Свещеникът си даваше сметка, че дори и Ванс да влезе в затвора, тя щеше да продължи да търси, да обръща камъни, да проучва. Това просто и беше в природата. Да, нямаше никакъв смисъл да се заблуждава по този въпрос. На някакъв етап, след като тя изчерпи полезността си за тях, вероятно ще да му се наложи да разреши проблема веднъж завинаги. Проблем, който току-що беше усложнен до нема и къде от Райли, който ни в клин, ни в ръкав, бе решил да тръгне с нея. Притвори очи и се отпусна на меката облегалка в луксозното си кресло. Проблем всъщност нямаше. Просто едно неочаквано осложнение, с което щеше да се справи с един замах. Едва когато самолетът се издигна на необходимата височина, те започна да обяснява откритията си на Райли. Търсехме място, което не съществува. Това е, започна тя. Емар Одвиер е бил умен човек. И е бил наясно, че човекът, на когото изпраща писмото, магистъра на парижката прецептория, е също толкова умен. Продължи Тес с видимо вълнение. Фон Салис не съществува. И никога не е съществувал. Но на латински «салис» означава «върба», а «фонс» – «кладенец». Значи кладенецът край върбата. Именно кимна Тес. После си спомних, че когато Емар е писал писмото, те са се намирали във вражеска територия. Селото е било порутено и опустошено от мюсюлманите. Това ме накара да се запитам. Защо Емар ще използва латинското му наименование? Откъде го е знаел? Много по-вероятно е да е знаел арабското му наименование, онова, което са използвали неговите завоеватели. А него може би са чули от стария козар. Въпреки това, Емар е държал да скрие името, в случай, че писмото попадне в неподходящи ръце и някой някак си успее да го разшифрова. А селото се е наричало «кладенецът край върбата», така ли? Точно така. Тогава е било обичайна практика населените места да се кръщават на географските им особености. Райли я погледна озадачено. Нещо в логиката и очевидно му обягваше. Но нали, за да го направи, то е трябвало да знае и езика им. Нищо чудно да го е знаел, а ако не лично той, то поне някой от останалите рицари. Към края на кръстоносните походи, повечето от рицарите са били родени там, в светите земи. Наричали са ги пулен жребчета. А самите тамплиери са били в изключително топли отношения с някои от мюсюлманите. Чела съм, че са си разменяли с тях както научни, така и мистични познания. Освен това се твърди, че от време на време са наемали дори техните хашашини, невероятно умелите, пушещи хашиш наемни убийци. Наемали са наемните убийци на своите врагове, сбърчи чело Райли. А аз си мислех, че задачата им е била да се бият с тях. Те свира мене и отговори спокойно. Когато прекараш 200 години в задния двор на някого, няма начин накрая да не се сприятелиш с него. Хубаво де, но какво е било тогава името на арабски? Беер Елсифсъв, което ти откри чрез. Тук Тес вече не бе в състояние да сдържи самодоволната си усмивка. Чрез дневниците на Али Дриси, изрече тържествуващо. Той е бил прочут арабски пътешественик, един от най-великите картографи на онези времена, и си е водил изключително подробни дневници на пътуванията през Африка и мюсюлманския свят, много от които са оцелели и до наши дни. На английски, всъщност на френски,
но за мен не беше проблем. На този етап Тес се изправи, за да смъкне чантата си, откъдето извади карта и няколко фотокопия от старата книга, която бе открила. В един от своите дневници той говори точно за този град и за неговата порутена църква. Отвори картата, върху която бе нанесла бележки, и продължи. Минал е оттам на връщане от Анталия, през Мира и нагоре по брега към Измир. Бреговата част тук изобилства от исторически забележителности – византийски, ликийски, какви ли не. Както и да е, важното е, че дневниците му предоставят достатъчно детайли. Единственото, което ние трябва да направим, е да следваме неговия път и така ще намерим града. И църквата, разбира се. Райли се вторачи в картата и накрая изрече. Сега, след като ти си го открила, какви според теб са шансовете Еванс също да се е досетил? Тес свъси лице, а после го погледна и отговори. Бих се изненадала, ако вече не е там. Агентът кимна. Очевидно, и той беше на същото мислие. Налага се да използвам радиостанцията. При тези думи се изправи и се насочи към пилотската кабина. Когато Райли се върна, Тес се бе настанила удобно и отпиваше от чаша пикантен доматен сок. Беше поръчала и за него. Докато го наблюдаваше с периферното си зрение как пие, тя почувства как през тялото й преминават тръпки. Да седи до него в продължение на този дълъг полет до далечни, екзотични земи, отправили се към страхотно приключение. Ако само преди две седмици някой беше казал, че ще прави подобно нещо, щеше да му се изсмее. А сега се засмя вътрешно. Какво има? Райли не пропускаше нищо. Още не мога да повярвам, че и ти си тук. Представи си пък шефът ми как се почувства. Да не би да си тръгнал без разрешение, смая се тя. Да го кажем така, той въобще не се зарадва, когато разбра къде съм. Ала тъй като ти не си наясно къде точно е мястото и тъй като единственият начин да го откриеш е да бъдеш там във физическия смисъл на думата. Но ти изобщо нямаше представа как стоят нещата, преди да се качиш на самолета. Той се ухили със заклятнически и отбеляза. Винаги ли изпадаш в такива подробности? Тя поклати глава, зарадвана от откровението му значи, и двамата бяха тръгнали на посоки. Значи той иска да бъде лично там точно толкова, колкото и тя. Което е изненада немалко. Докато го наблюдаваше, Тес си даде сметка, че все още не познава много добре човека, скрит зад значката. Онази вечер, когато той бе откарал вкъщи, успя да зърне нещичко. Музикалният му вкус, духовната му ориентация, чувството му за хумор, макар и малко странно, а сега искаше да знае повече. 10 часа са напълно достатъчни като начало. Стига, разбира се, да не заспи. Клепачите й вече тегнеха неудържимо. Изтощението от последните няколко дена най-сетне си казваше думата. Тя се помести в седалката, облегна се въгъла до прозореца и каза: «И как става така, че само да решиш, можеш да скочиш на който си искаш самолет?» Дяволитата и усмивка отново се беше върнала. «Няма ли някой у вас, заради когото да ти размажат топките, както ти ми даваш наставления за Ким?» Райли отлично знаеше какво има предвид тя. «Съжалявам, обаче не съм женен. Разведен, може би, и това не съм». От погледа им остана ясно, че ще се наложи да дообясни. С работа като моята постоянни партньори се намират доста трудно. Съгласна съм. Щом с работа като твоята можеш да скачаш на случайни самолети с момичета, които едва познаваш. И на мен не би ми било приятно съпругът ми да го прави непрекъснато. Той се зарадва, че тя му предостави нишка за смяна на темата. Като си говорим за съпрузи, как стоят нещата при теб? Какво стана с Дък? Меките черти на лицето й се изопнаха. В очите й проблесна съжаление и може би намек за неотихнал гняв. Това беше грешка. Бях млада. Работех с баща ми.
Археологията не е сред професиите, осигуряващи богати социални контакти. Работата ни е доста затворена. А когато се запознах с Дък, той беше бляскав, самоуверен тип от шоу-бизнеса. Харизматично копеле си е той, не може да му се отрече. И аз не знам. Вероятно, просто му се поддадох. Моят баща беше известна личност, прочут в своята област, но паралелно с това бе и прекалено сериозен, имам предвид по-скоро мрачен. И маниак на тема контрол. Имах нужда да се откъсна от неговото влияние. Адък просто се оказа под ръка и ми показа бляскавата страна на живота. А ти си падаш по блясъка, така ли? Не точно. Е, може би мъничко. Както и да е. Когато ходехме на срещи, той много се радваше, че аз също имам своя кариера. Проявяваше голям интерес към нея. Но когато се оженихме, той като че ли само за една нощ се промени. Започна да ме контролира дори още повече, отколкото баща ми. Все едно бях негова собственост, все едно бях някаква колекционерска рядкост, която той държеше да има на лавицата вкъщи. Бях вече бременна с Ким, когато си дадох сметка, че съм допуснала огромна грешка. И точно за това приех предложението на баща ми да го придружа на едни разкопки в Турция. Където си се запознала с Уилям Ванс, нали? Точно така. Кимна Тес. Заминах там, за да имам време да размисля върху ситуацията. А когато се върнах, установих, че той си е намерил любовница, при това най-баналната от всички. С момичето от прогнозата за времето ли? Почти. Засмя се приглушено тя. Неговата продуцентка. Та така станаха нещата. Аз просто го напуснах. И си върна моминското име. В нашата работа това никак не е зле. А и изобщо не исках името на онова мекотело да бъде свързвано с моето. Клепачите й отново натежаха. Очевидно тялото й вече плачеше за сън. Неговото също. Отправи към него поглед, пълен с нежност и топлота. След няколко мига той само каза: «Благодаря». «За какво?» «За всичко». Тя се приведе, целуна го нежно по бузата, а после се отдръпна. Звездите в смрачаващото се небе навън бяха толкова близо, че само да протегнеше ръка човек и можеше да ги докосне. Тес свали капачето на прозореца, обърна се и затвори очи. Не след дълго потъна в ласките на съня, когато Тец и Шон Райли затрополиха по металната стълба на самолета на летище Даламан, беше ранен следобед. И двамата се чувстваха скапани. Няколкото часа сън по време на дългия трансатлантически полет им беше помогнал до някъде, но и двамата се нуждаеха от здрав сън в истинско легло, преди да се отправят към неизвестността. За съжаление обаче не разполагаха с време за подобен лукс. Вместо да си отспят, те бяха увеличили умората си с още 3 часа чакане на аерогарата в Истанбул, за да хванат самолет за южното крайбрежие на Турция, откъдето беше най-подходящо да започнат пътешествието си навътре в сушата. Райли беше прекарал част от 3 часа престой в Истанбул на мобилния си телефон. Първо сведе новата информация на партньора си Ник Джордано, а после проведе разгорещен разговор с шефа си Джансън, който продължаваше да има съмнения относно правилността на прибързаното му решение да придружи Тест до Турция, питайки се дали е нямало да бъде по-добре.